Предошли във Facebook. Добре дошли в YouTube. Споделете на профила си или в някои групи във Facebook, за да може по този начин да евангелизираме хората. По същия начин може в YouTube. Значи в YouTube можете да кликнете на subscribe, да се абонирате, или на камбанката, за да получавате, нали, така информация. Също може да се направи и във Facebook. Видях, че също има камбанка, която може да ви информира, когато имаме на живо предаване. Така че започваме сега. Имаме много работа днес да свършим. Работата е повече от времето, така че веднага трябва да започнем. Нека започнем с една песен. Първоначално поканете хората, защото днес е много важно предаването. Разбира се, аз както винаги, не както винаги, но често се случва, пак имам три слова едновременно, така че трябва едното да го избера от трите. И така. Алилуя, слава Бога. Прилагам кръвта на Исус върху себе си. Аз прилагам кръвта на Исус върху мой дом. Аз прилагам кръвта на Исус върху страна си. Сега. Аз прилагам кръвта на Исус върху себе си. Аз прилагам кръвта на Исус върху моя дом. Аз прилагам кръвта на Исус върху страната ми. Сега има сила, животворна мощ, има сила във свята кръв. Има сила, животворна мощ, има сила, кръвта на Исус. От кръвта на Исус имам аз спасение. От кръвта на Исус имам аз освобождение. От кръвта на Исус имам изцеление. Сега. От кръвта на Исус имам аз прощение. От кръвта на Исус имам изкупление. От кръвта на Исус имам освещение. Сега има сила, чудотворна мощ. Има сила в святата кръв. Има сила, животворна мощ. Има сила, кръвта на Исус. Има сила, животворна мощ. Има сила, кръвта на Исус. Има сила, животворна мощ. Има сила в святата кръв. Слава на Бога! Знаете, че програмата я слагам на стената във Facebook. Можете да видите програмата, но за сега просто сложих програмата в Лондон. Въпреки всичко има цялата програма, можете да я намерите. На службите ни в Европа, значи първо започваме с Лондон, че имаме две служби в Лондон на 13 и 14 април. Заповядайте на службите, кажете и на други. След това в България ще имаме служби. Службите ни ще бъдат на гара Елин Пелин, в Кюстендил, в Пловдив, в Търново и разбира се в София. Така че тези, които са наблизо там, планирайте по някакъв начин. Ето в Търново също ще имаме служба
в 50-ната църква, което е в Северна България, и то Северна Централна България, така че мнозина могат от Североизточна, от Северозападна, от Северна България, от района на Русенския окръг също могат да дойдат. Също от този район, който е пред Балкана, нали, също могат да дойдат. Така че Търново ще бъде служба, която ще бъде служба за Северна България. Иначе Пловдив служба за Южна България, а Елин Пелин, Кюстендил и София, те са горе-долу в един район, макар че Кюстендил, ако погледнете реално, той вече отива към Юго-Западна България. Така че могат да дойдат хора там, дори могат да дойдат и хора от Македония, ако имате познати, защото Македония там е на някъде 25-30 км или колко е от Кюстендил. Това е. Можете да видите информацията. Разбира се, тя ще се обогатява информацията. За сега може някои неща да не са още толкова ясни, но като цяло. Добре, това е. Нека сега да продължим с още една песен. Стани свети, защото светлината дойде за тебе и славата Господна тебе осиява. Стани свети, защото светлината дойде за тебе и славата Господна тебе осиява. Стани, възкръсни, пръста от себе си мъкни, към Исус погледни, спасен бъди. Стани, възкръсни, пръста от себе си мъкни, към Исус погледни, спасен бъди. Стани, събуди се, сега хомота отвърли, Божието слово дълбоко в себе си вложи. Стани, събуди се, сега хомота отвърли, Божието слово дълбоко в себе си вложи. Стани, възкръсни, пръста от себе си махни, към Исус погледни, спасен бъди. Стани, възкръсни, пръста от себе си махни, към Исус погледни, спасен бъди, спасен бъди. Чрез меча на духа битката сега води, Исус Христос е Господ, с него ти ще победиш. Чрез меча на духа битката сега води, Исус Христос е Господ, с него ти ще победиш. С него ти ще победиш, с него ти ще си щастлив, ще си щастлив, ще си щастлив. Слава на Бога! Във Фейсбук предаваме в българската страница Пламен Петров. А можете да видите, на профила ми слагам обявата, че там провеждаме нашите богослужения на българската страница. Идете, харесайте страницата. Имам предвид лайк. Ако сте лайкнали, не дейте втори път. Също така, значи, споделете страницата
на стените си, споделете предаването на стените си, за да могат други хора да разберат. Има някои хора, които още не са разбрали. И всеки ден, нали, доста хора всеки ден искат да ми станат приятели на профила. Идете на страницата и станете приятели с мене, защото на профила нямаме възможност. Там има ограничения в бройката. Затова заповядайте на страницата Пламен Петров на кирилица и на латиница. Пише на кирилица Пламен Петров, на латиница Пламен Петров. Можете да отидете и да станете приятели с мене. Там можем да си пишем и така. Заповядайте. Другото, видях тук, сестра пише, ами в Испания. Да, и в Испания ще бъдем втората половина на май месец. В Испания, значи ще имаме служби в Гандия, служба в Гандия, служба в Хатива, служба в Туревиеха, служба в Елче. Гандия и Хатива ще бъдат на български език. В Туревиеха и Елче ще бъдат на испански език. Така, това е, значи, за Испания и след това се връщаме отново в Америка. Добре, нека сега отново да хвалим Господа с една песен. Да се поклони на Господа с дух и истина. Да се приближим до Бога, свята премяна. Свят, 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 славата му изпълва земята, славата му изпълва небеса. Да въздигнем името, което е над всички други имена. Да прославим царя на царете, стоящ от дясно на Отца. Свят, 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 свят е Бог. Славата му изпълва земята, славата му изпълва небеса. Славата му изпълва земята, славата му изпълва. Слава на Исус, славата му изпълва земята. Благодарим ти, Господи Исусе, сега те молим за Твоето действие. Молим те ти да ни помажи с прясно миро, да направиш езика ви перо на бързописец. И аз те моля, Господи, помазание на сила, на откровение, на мъдрост, на любов да дадеш. Моля те също ти да изпратиш Твоите ангели по трасето и да премахнат всякакви препятствия, всякакви трудности. Молим те да изпратиш Твоята небесна армия. Ние се молим за небесната ти армия. Ти си Господ на армиите. Йехова Саваот. Господ на армиите. Благодарим ти, Господи, че ти си Господ на армиите и те молим за Твоите армии. В същото време, нека този, който е управителът, нечестивия управител, който се занимава с който е отговорен за нашето служение, отговорен за това предаване в името на Исус, да бъде вързан в името на Исус. И всякакви връзки между него и между демоните на земно ниво да бъдат разкъсани в името на Исус. И нека ангелите ти да застанат на пътя, да воюват, да връзват и да побеждават. В името на Исус ние призоваваме името на Господ Исус Христос. Призоваваме святата кръв на Исус Христос, която говори добри неща, и призоваваме Святия Дух, който е нашият помощник.
Святи Дух, Ти, който си наш помощник, ние Те молим, Господи, да ни помагаш, да ни укрепяваш, да ни водиш в името на Исус. И нека кажем амин. Добре. Ще започна с едно, не знам дали мога да го нарека точно свидетелство. Аз даже подробно така още не съм го видял както трябва, но искам да ви прочета тук това, което получих. Разбира се, това съм го получил в период от време, но ще ви прочета цялото. Здравейте, пасторе, аз съм православна християнка. Значи, имайте в предвид, че това е написано от православна християнка. Поне е била православна. Нали? Нямам нищо против православните християни и православната църква. Да не си помислите, че нещо против тях, искам да кажа. Няма такова нещо. Просто ви чета свидетелството. Ние ги уважаваме. Трябва да ви кажа, че всеки си има своите недостатъци. Така. Аз съм православна християнка и съвсем случайно попаднах на ваши молитви в интернет за разчупване на проклятия. Освен, че се чувствам друг човек, аз научих от вашата проповед за християнството в рамките на 2 часа, 15 пъти повече от това, което съм научил от православната църква за 37 години. Така, искам да ви благодаря и да ви попитам дали има, и вече тук се интересува от църква, водно кръщение и така нататък, аз съм я насочил сестрата за това нещо, така че това няма какво да го обсъждаме като проблем. След това, пише ми отново и казва така, здравейте, пасторе, искам да ви помоля за съвет относно ситуация, в която тормози семейството ни години наред. Става въпрос за сина ни, който е на 9 години. Откакто се е родил това дете, изпада систематично в състояние на неконтролируем гняв. Неконтролируем гняв. Систематично. 9 годишно дете. Докато беше бебе, този гняв се изразяваше в рев, продължаващ часове наред. Не ме разбирайте погрешно. Не става въпрос за обикновено детско сърдене и плач. Стигали сме до прием в болница, понеже сме си мислили, че детето е болно и затова плаче без да спира. Той е вечно сърдит за това, че не може да си намери четката за зъби, за това, че не разбира и не може да реши задачата по математика. Това е дете на 9 години. Целият му живот е като пауза. Откакто се е родил, се караме и обвиняваме един друг за това, кой какво е сгрешил по отношение на детето. Този гняв и сърдене го лимитира във всяко отношение в живота му. От презентациите му в училище до отношенията му с нас в къщи. Това е негативна енергия. Сега тя е православна жена, негативна енергия. Нали? Ние като чуем и веднага хоп, окултизъм. Нали? Това е негативна енергия, която изпива всичко от нас, която прелива и тормози детето. Тоест, тя казва, това е зло, която изпива всичко от нас, прелива и тормози детето. Нямаме желание с съпруга ми да идва края на седмицата, защото уикендите ни са най-отвратителни. Той се сърди, ние му се караме. Нещата са много сериозни. Още веднъж ви казвам, че това не е обикновено детско сърдене. Преди няколко дни се случи следното. Взех го от училище и докато вървяхме по пътя, той каза нещо. А аз му обясних, че това на български е глупост и не се казва така. Той е възпитан двоезично, понеже съпругът ни е холандец. Той започна да се сърди и започна да плаче, понеже съм го наричала глупак. Обяснявах му, че не ме е разбрал, че не е глупак. Прибрахме се вкъщи. Аз му се скарах, наказах го въгъла и му казах да не мърда оттам. Той продължи да тропа и нервничи. Тогава започнах да говоря на демона на гняв и да му заповядам да излезе на детето. Ха! Жената се сетила. Гневът премина в психоза.
Представете си виещо, зачервено, ревящо дете да върви без посока в стаята. Продължих да заповядвам на демона да излезе. Тогава детето изрева. Никога! Ясно и отчетливо. Каза, много съм голям, за да изляза. Попитах, от кога си в него? А той каза, откакто е бебе. Попитах, а какво правиш с него? Виж тази сестра, къде ти е? Как се сетила? Толкова евангелски християни няма се сета за това нещо. Тя православната християнка се сетила. А какво правиш с него? Каквото правим, искам да реве, за да го унищожа. Вау! Точно се изказа. Тогава започна да ми се подиграва. Духът, нали, това не е детето. Не мога да повярвам, че човек завършил математическа гимназия, вярва в такива неща. Това е казал духа. Заповядах да излезе в името на Исус. Той започна да обижда Господа, да казва, че не съществува и че е тъп. Това всъщност не е един дух. Виждате ли, има гняв, има рев, има богохулство, има унищожение или разрушение. Това е цял екип, те работят в екипи. И подигравателен, да, и подигравателен дух. Добре. Той започва да обижда Господа, казва, че не съществува и че е тъп. За Господа говори. Представете ли си какви неща този дух? Тогава каза, ти защо мислиш, че гледам филми за война? Защото обичам да гледам как хората умират в болки. Ето това отново е него. Това е садистично, разбирате ли? Омраза към човека, защото дявол омрази човека. Ситуацията беше страховита. И така не успях да направя нищо, не успях да изгоня демона. Въпросът ми е, пасторе, какво да правя тук нататък? Това демон ли е според вас или не? Мога ли аз да изгоня демоните от детето и как да го направя? Той спи при мен и всяка вечер аз повтарям след вас молитви. Карам го и той да повтаря, но той заспива на третата минута. Тя не му дава възможност духа да се моли. Намерих на един от вашите сайтове приказки, които разказвате с Мими и му пускам тях. Мими има много успокояващ глас. Ако това действително демонична сила, следва да освободя детето си от нея. Иначе не мисли какъв живот му предстои. Така. Това е което сестрата ми е писала и сега всъщност получих последното и във връзка с това, с последното писмо всъщност аз, нали, започнах да чета, да говоря. Здравейте отново! Пропуснах да кажа нещо важно. Това е важно, което е пропуснало наистина да го кажа. Когато бях бременна в петия месец с детето, почина свекъра ми. Тогава живеехме в Холандия. Там имат традиция да държат тялото на мъртвия няколко дни в къщи, върху охладителен механизъм. Значи нещо като хладилник и отгоре слагат тялото и стои няколко дена в къщата тялото на мъртвия. За да могат близките да се сбогуват с него. Тогава съпруга ми в изплик на мъка, защото съпруга е явно холандец, остави върху тялото на баща си екографската снимка на плода. На детето, което е в утробата и на 5 месеца, снимката, която са направили, сложил върху трупа на мъртвия свекър. Аз бях много против, понеже това ме плашеше. Но понеже те са холандци, не са суеверни като нас. Вижте каква дума използва суеверни. Съпругът настоя снимката да остане в ковчега. Не само върху, но в ковчега с аргумента, че това е баща му и че душата му само ще помага на детето. Значи душата на мъртвия баща ще трябва да помага на детето, което още не е родено. Свекър ми, а пък това ако не е суеверие, да. Свекър ни беше кремиран, снимката остана в ковчега. Снимката остана в ковчега.
Някои хора заравят снимки, дрехи. Това се прави с това го правят такива магьосници, го правят с цел да убият човека. Нали? Тук става въпрос за дух на смърт, нали? Снимката остана в ковчега. Не знае дали това има нещо общо с описаната ситуация. Обаче, слушайте сега какво става, обаче, днес реших да се моля с една от вашите молитви. Вашите става въпрос моите, нали? Изказва се учтиво жената. В момента, когато вие стигнахте до отричане от ритуали, аз се отрекох и заповядвах на всички духове, влезли в плода или в мен, да напуснат в името на Исус. Тогава повърнах лиги. Не зная дали нещо се е случило, просто реших да добавя това. Поздрави! Да, определено нещо се е случило. Разрушила е сестрата ритуала, който съпругът ти е направил с снимката на детето. Добре, това исках да ви прочета, да видите хората какви неприятности си причиняват на себе си и на семействата си. Сега можем да изпеем още една песен. Харбаба шика пала фурбаба да те ферибика. Моята сила е в Тебе, Господи, и сърцето ми купне за Те. Искам в Твоето присъствие да стоя и пред Тебе да се поклоня. Аз ще чакам само Моя Бог. Ще прибегна при Моята камара, ще пия жадно аз от Твоята ръка. И под сянката Ти ще се подслоня, Господи. Душата ми само на Те принадлежи, Господи. Сърцето ми само на Те принадлежи. Само в Те открих смисъл и истина. Само в Те намерих живата вода. Само Ти ми даде мир и свобода. И ме водиш до вечна светлина. Господи, душата ми само на Те принадлежи. Господи, сърцето ми само на Те принадлежи. Господи, душата ми само на Те принадлежи. Господи, сърцето ми само на Те принадлежи. И така, в името на Исус се моля за това семейство, за това дете и за всички останали, които са болни, вързани. Господи, Ти да разкриеш причините,
да ги изцелиш и да ги освободиш. Молим те за покаяние, за спасение в мощното име на Исуса Христа. И нека да кажем амин. Слава на Бога! Добре, нека да продължи нататък с... Ние знаете, че има хора, които противоречат на здравото учение. И обаче е много важно, скъпи приятели, аз затова ще ви моля да си вземете тетрадка и лист и да бъдете добри ученици на Божието Слово. Не общи приказки. Вижте, в днешно време няма нужда от общи приказки, има нужда от конкретност. Трябва да бъдете като адвокати на Божието Слово. Адвокатите не говорят общи приказки. Адвокатът цитира конкретно точка, алинея, какво е писано, нали, и така нататък. От кодекса. По същия начин ние трябва да знаем точно къде, какво е писано и когато доказваме нещо, трябва да го доказваме конкретно. Защото нашите врагове, или те не са наши, те са врагове на Господа. Враговете, всъщност, те знаят Словото. Самия Сатана знае Словото. И ако ние не го знаем, губим. Людите погиват поради липса на знание. Затова ви моля, бъдете добри ученици на Словото. А ако не искате да записвате на тетрадка, имате телефони, таблети, някой имат лаптоп, друг телефон, друг таблет, каквото и да е, има си ноутс, бележки, вътре си складирайте, правете си конспекти. Конспект от Божието Слово по всеки един въпрос. Добре. Ето сега ще ви говоря по този въпрос, понеже получих, нали, едно запитване или коментар във връзка с коментар, който атакува Светата Тройца, т.е. Бог Отец, Бог Син, Бог Свети Дух. Атакува Исус Христос, атакува Святия Дух и затова реших просто да изясним, леко да изясним този въпрос с Бог. Нека първо да видим, понеже, нали, става въпрос за Светата Троица, нали? Един ли е Бог, трима ли са и така нататък. Библията казва, Бог е един. Бог е един. Обаче, това, че Бог е един, означава ли, че е една личност? Защото аз намирам в Библията, че Бог е един, но са три личности, които са Бог. Нека да видим сега. Първо, отиваме в посланието на Йоан. Първо послание на Йоан. Можете да отворите или да споне да си го запишете. Първо послание на Йоан. 5 глава. 7 стих трябва да е. То пък тук... това има такива преводи, които не хващат верните неща. Ако имате такъв превод, просто добавете истинския превод отдолу. Нека да отидем сега на... Аз трябва да отворя тук. Какво да направим? Трябва да отворя Православната Библия. Значи, Православната Библия и, нали, Цариградския превод общо взето най-точно са превели Новия Завет. Това е положението. Какво да правим? Защото с годините дявол иска да направи така, че да обесили и Библията, и Писанията. Затова трябва да бъдем внимателни. Добре, отиваме на, казахме, на 1 Йоан. Пета глава. Така, 5 глава, 8-7 стих. Ето какво каза. Защото трима са, подчертайте думата трима са, които свидетелстват на небето. Трима са, които свидетелстват на небето. Отец, Словото и Святия Дух. И тези тримата са едно. Ето това е учението. Обърнете му внимание. Бог е един.
обаче в три личности. Отец, Словото, който е Исус, и Святия Дух. Значи тримата са, които свидетелстват на небето. Отец, Словото и Святия Дух. И тия тримата са едно. И три са, които свидетелстват на земята. Духът, водата и кръвта. И трите за едно свидетелство. Добре. Значи този стих е изключително важен да му обърнете внимание. 1 Йоан, 5 глава, 7 стих. Запишете си го. И обаче така, както е всъщност в православния превод и в цариградския превод, който е 1871 година или някъде там е. Така, какво ми? Е, че как няма да го махнат? Ние с течение на времето много неща може да се махнат от Библията. Затова трябва хората да са внимателни. Добре, следващия стих. Отиваме в Битие 1.1. Значи виждате тук става въпрос това, което прочетохме преди малко. Става въпрос отново, защото трима са, които свидетелстват на небето. Отец, Словото и Святия Дух. И тези тримата са едно. Значи едно, какво едно? Един Бог. Но са трима. Добре. След това отиваме на следващия пасаж. Проблема е, че тези стихове, които доказват, общо взето има атака срещу тях. Битие 1.1. В началото Бог създаде небето и земята. Всеки го знае този стих. В началото Бог създаде небето и земята. Но, обърнете внимание, думата Бог, ако видите на еврейски, е Елохим. Ел е Бог, Елохим е Бог в множествено число. Бог в множествено число. Не в единствено число. Значи, още първия стих Бог ни въвежда троицата, триединството на Бога. Началото Божеството създаде небето и земята. Бог. Отиваме на 26 стих. Битие 1.26. И Бог каза. Кой от всичките каза? Вижте. Бог каза да създадем множествено число. Да създадем човека по нашия образ и по наше подобие. Обърнете внимание. Битие 1.26. Бог каза да създадем човека по нашия образ и по наше подобие. Не по мое, а по наше. Да създадем, ние да създадем човека по нашия образ. Множествено число, по наше подобие, множествено число. Надявам се, че го виждате това нещо. Така. А вие знаете също, за това, че ето, примерно, Ефесяни 1.20 какво казва? За силата, с която Бог подейства в Христос, като го възкреси от мъртвите и го сложи да седне от дясната си страна на небесата. Виждате, Христос седна от дясно на Отца на трон. Когато Христос беше в Гециманската градина, каза Отче. Той се молеше. Кой се молеше? Божият син се молеше. Разбирате ли? На отец две различни личности. Йоан 17.21. Исус се моли и казва да бъдат всички едно. Той за нас се моли. Да бъдем всички едно. Как да бъдем едно? Че можем ли всичките да станем един човек? Може ли да станем един човек? Примерно се казва мъжът и жената, че стават една плът. Нали така? Да сме станали един човек. Ето аз съм тук в тая стая, ми е в другата. Ние не сме един човек станали, но казва, ще станат една плът. Да бъдем едно. За църквата се казва да бъде едно. Да бъдат всички едно. Как? Както ти си в мене, Отче, и аз в тебе. Тоест, както ние с тебе сме едно, така и те да бъдат. Добре, какво иска да каже тук Исус? Иска ли да каже, че църквата трябва да стане един човек? Не, ние сме много хора. Обаче в същото време сме единни в духа, с една цел, един мотив, това е единството. По същия начин Отец, Син и Святи Дух, те са различни личности, но работят в една посока. Те са единни, те са едно в цел. Така. В общи линии това имам да кажа за триединността на Бога.
Йоан 5, 1 Йоан 5, 7, Битие 1.1, Битие 1.26, нали? И така, добре. След това, минавам на следващата атака, която има срещу истините на Божието Слово. И тази атака вече е Синът на Бога Исус Христос. В момента няма да доказвам, че Исус е Господ. Доказал съм го друг път от Словото. Няма да доказвам, че Исус е Божия Син. Доказвал съм го. Днес ще докажем, че Исус е Бог. Нещо, което е най-сериозното. Нали? Дали Исус е Бог или не? Дали Бог е Бог Отец, Бог Син и Бог Святи Дух? Нали? Или Бог Отец е Бог, а Исус не е Бог и Святи Дух не е Бог, както някои твърдат. Нека да отидем и да го видим това нещо. Значи започваме първо с 1 Тимотей 3.16 и отново ви казвам, че тук отново преводът не е верен. Защо ще ви кажа? Защото аз съм го видял на гръцки как е. Нека да обърнем внимание на словото. Поправяйте си там, там където има грешка. На бележки си написвайте, нали, какво означава това. Или просто, аз не знам, аз вярвам, че трябва да се намери някой, който да преиздаде цариградския превод, като усъвремени само някои думи и букви. Защото този превод е много добър. Разбира се, ако ви интересува, Новия Завет, православният Нов Завет е доста точен. Нали? Православните просто те си държат на писанието и Новия Завет специално можете да разчитате на това, което пише там. Добре, нека да отидем, казахме къде, да отидем и да докажем, че Исус е Бог. 1 Тимотей, отворете си на 1 Тимотей, 3 глава, 16 стих, последния стих. Вижте сега този превод, който казва. И без противоречие велика е тайната на благочестието. Тоя, който биде явен в плът, доказан чрез духа, видян от ангели, проповядван между народите, повярван света, възнесен в слава. Вижте сега как е казвам. Тоя. Кой е тоя, бе? Ма кой значи тоя? Това какво уважение към Исус, аз не мога да разбера. Тоя. И на какво основание го наричат тоя? Ето, вижте оригинала. Оригинала какво казва? Който чете, нека да разбира. Оригинала казва Теос. Теос на гръцки какво означава? На испански Диос. На италиански Дио. Теос на гръцки. Това означава Бог. Не тоя или оня, а тук се казва конкретно Бог. И не може така да се прави с преводите. Тоя, оня. Тук става въпрос за Бог Теос. И вижте какво казва. Истинския превод. Е, сега какво трябва да отворим и да видим просто. Какво да направим? Казахме 1 Тимотей, 3 глава. И на тази база някои просто почват да градат лъжливи учения. Този оня. Ето го, какво каза православния превод. И наистина, велика е тайната на благочестието. Бог се яви в плът. Е, какво да кажа сега? Кажете. Какво да кажа? Конкретно и ясно казва Бог се яви в плът. Кой е този Бог, който се яви в плът? Някой ще каже, не е Божий син. Не, Исус не е Бог. И какво пише тук? Бог се яви в плът. Надявам се да се вижда това ясно и да се разбира ясно, че Библията казва в 1 Тимотей, 3 глава, 16 стих, че Бог, самия Бог се яви в плът. За свидетелство на духа,
показа се на ангели, проповядва международните, прият с вяра света, възнесе се в слава. Значи, това е един много сериозен стих, както виждате. Бог дойде в плът. Така. Нека тогава да видим по-нататък следващия стих. Ето го следващия стих. Евангелие от Йоан, първа глава, първи стих. В началото Бог. Не, в началото бе Словото. Логос. В началото бе Словото. Логос. И Словото бе у Бога. Който е Бог? Бог Отец. И Словото бе Бог. Забелязвате ли го това нещо? В началото бе Словото, Логоса. Някой ще каже, че тук става въпрос за Библията. Добре? Вижте 14 стих какво казва. И Словото стана плът. Логоса стана плът. Как стана плът? Като се роди Божия син. И пребиваваше между нас. И ние видяхме неговата слава. Слава като на единородният от Отца. Пълен с благодат истина. Очевидно това слово, тоя логос е Исус. Нали? И се връщаме пак на първи стих. Разбрахме, че това слово, за което става въпрос, тоя логос е Исус. Началото бе Словото. Преди да го нарекат Исус, той се казва Словото. Като се роди, го нарекоха Исус. Но в началото бе Словото. И Словото, т.е. Божия син, беше у Бога. Обаче самото това Слово беше Бог. Ето ви още едно доказателство, че Словото е Бог. Че Исус е Бог. Втори път го доказваме. От устата на двама или трима свидетели всяка дума ще се потвърди. Доказателство номер 3. Евреи 1.8. Четете. Евреи 1.8. Я да видим тук как е написано сега. Шикара ба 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 ба. Евреи 1.8. А за сина, за кой син? Тук става цялата първа глава на Евреи, говори за разликата между Божия син и между ангелите. Нали, който се интересува за... Защото, примерно, някои казват, че Исус бил, че Исус бил архангел Михаил или някакви такива неща. А тук ясно се показва каква е разликата между ангелите и Божия син. Но в 8 стих, аз ще хвана само 8 стих, се казва, а за сина казва, твоя престол, о Боже, е до вечни векове. И скиптър на твоето царство е скиптър на правота. Аз ви моля да си записвате стиховете, като ви дойдат, било то свидетели на Ехова или други в къщи, да им ги покажете тия стихове. Вижте какво казва за Божия син. Твоя престол, о Боже, е до вечни векове. Виждате тук, че синът е наречен, Божия син е наречен о Боже. Четете ясно. А за сина казва твоя престол, о Боже, е до вечни векове. И скиптър на твоето царство е скиптър на правотата. Възлюбил си правда и си намразил беззаконие, за това Боже, твоя Бог те е помазал с миро на радост повече от твоите братя. Още един път тук в 9 стих се показва, че той е Бог. Виждате ли го това нещо? Аз се надявам да се вижда ясно. Надявам се все пак да се вижда ясно това, за което говорим. Добре, даже аз и 9 стих ще го прибавя, защото 9 не го бях прибавил. Ето, вижте, работя си по въпроса, прибавям си стиховете, за да можем, нали, като говорим с хората, ясно да им покажем за какво става въпрос. Не да идват и да ни убеждават и
Брати ми пишат и казват, брате, верно ли е това, верно ли? Погледнете словото, четете словото, да видите верно ли е, не е ли верно. Как може да вярвате на думи човешки? Добре, още един пасаж ще ви покажа. Това е първо послание на Йоан, 5 глава, 20 стих. Същото първо Йоан, нали? Ние преди малко бяхме там. Първо Йоан, 5 глава, 20 стих. Също ни доказва, че Исус е Бог. Знаем още, че Божия Син е дошъл и ни е дал разум да познаваме истинния Бог. И ние сме в истинния. Ние сме в истинния сирич в Сина му Исуса Христа. Това е истинския Бог и вечен живот. Кое е? Сина му Исус Христос е истинския Бог и вечен живот. Нека да ви попитам. Бащите искам да ги попитам. Ти си баща и си човек, нали така? Ти си баща и си човек. Синът ти човек ли е или животно? Какво е синът ти? След като бащата е човек, е нормално синът също да бъде човек. След като бащата е Бог, значи и синът е Бог. И виждате ли го това нещо? Отново, знаем още, че Божия Син е дошъл и ни е дал разум да познаваме истинния Бог. И ние сме в истинния сирич в Сина му, т.е. ние сме в истинния Бог. Сиреч в Сина му Исуса Христа. Това е истинския Бог и вечен живот. Исус е вечният живот и той е истинския Бог. И после, дечица, пазете себе си от идоли. Добре. Отиваме, значи това вече четвърто ли доказателство се явява тук? Четвърто, може би. Пето. Отиваме при Тома неверни. Айде, Тома. Да отидем при Тома неверни. И това се намира в къде? Йоан, Евангелие от Йоан, 20 глава, 27 стих. Знаете, Исус се явява на учениците си, Тома го няма там и Тома казва, еми аз ако не бръкна в раните му и така нататък, няма да повярвам, че е възкъснал. Тогава, 27 стих, обаче се явява Исус следващия път и Тома е вътре. И Исус казва, мир вам. Тогава каза на Тома, дай си пръста тука и виж ръцете ми. И дай си я тука и тури пръста си в ребрата ми. И не бъди невярваща вярващ. Вижте отговора на Тома. Тома в отговор му рече, Господ мой и Бог мой. Вижте изповедта. Тома повярва, че Исус е Господ и че е Бог в този момент. Казва, Господ мой и Бог мой. За кого говори? Очевидно за Исус. Исус какво му каза? Не му каза, виж са, аз съм Господ, ама не съм Бог. Или аз не съм Господ, не съм Бог, аз съм просто Господар. Не. Исус не му каза нищо такова. Исус му каза, понеже ме видя Томо, ти повярва. Блаженни са уния, които без да видят са повярвали. Самото възкресение на Христос показва, че Той е Господ и че Той е Бог. Виждате ли? Слава на Бога. Така че ето и тук пет доказателства, пет пасажа ви дадох, които доказваме, че Исус е не само дори Божия Син, не само Господ, но Той е и Бог наравно с Отца и с Сина. И ще го видите и по друг начин. В Матей 28 глава 19 стих, какво казва? Идете и научете всички народи и кръщавайте в името на Отца. Но казва и на Сина, и на Святия Дух. В какво ги кръщава? В името на Бога. Отец, Син и Святи Дух. Кръщение в името на Бога, в името на Отца, Сина и Святия Дух. Виждате ли го? Като им го казва това нещо. Добре, нека сега да отидем при Святия Дух, защото тук вече и Святия Дух е атакуван. Аз искам да ви кажа нещо, че най-много от всичко е атакуван Духът. Чуйте внимателно, Бог е Дух.
И затова е атакуван духа най-много. По подобен начин, само че не мога днеска да говоря, имам слово готово във връзка с освобождение от нечисти духове, защото има такива неща, как да кажа, суеверия върху Библията, които ние трябва да ги опровергаеме с Божието слово, просто днес предполагам, че няма да успеем да го направим. И държат в робство хора. По този начин с невежество. Людите ми погиват поради липса на знание и в Исаия казва, че поради това беше заведен народа ми в робство, Исаия 5.13, защото нямат знание. Понеже няма знание върху словото, народа стои в робство. Е, това е. Сега, нека да отидем за Святия Дух. Значи видяхме, че Отец, Син и Святия Дух, нали? Ние видяхме, че Словото показва, че Бог е един, но в три личности. Един на цел, един действие, но в три личности. Винаги заедно работят, винаги една цел работят. Значи Бог е един в три личности. После видяхме, че Исус Христос е не само човешки син, не само Божий син, не само Господ, но дори Бог, наравно с Отца. Сега обаче ще дойдем до Святия Дух, който е много атакуван, защото дявола не иска Святия Дух да може свободно да работи на земята. А Святия Дух работи чрез вяра. Значи, първо е атакувано това, че Святия Дух е личност. Опитват се различни учения, както пише в Библията, в Тимотей, бесовски учения, нали? Бесовски учения или демонични учения. Такива учения са инжектирани в църквата. Пазете се, не се заблуждавайте. На хора, които са фанали от такива неща. Святия Дух личност ли или не? Защото някой казва, той е просто сила. Святия Дух е просто сила. Той не е личност. Добре, нека да видим. Първо ще докажем дали Святия Дух е личност. Строго, конкретно, нека да отидем в Римляни. Това е Римляни, 8 глава, 27 стих. Дальше ще почнем от 26 стих. Така също и духът ни помага в нашата немощ. Понеже не знаем да се молим както трябва, но самият дух ходатайства в нашите неизговорими стенания. Той е ходатай. Може ли да не е личност, след като той ни помага и той ни ходатайства? А този, т.е. Бог, който изпитва сърцата, знае какъв е ума на духа. Тук ни показва, че духът има ум. Всяка една личност притежава ум. Неща, които не притежават ум, не са личности. Тази чаша не притежава ум. Тя не е личност. Чайчето. Добре. Знае какъв е ума на духа, защото той ходатайства за светиите по Божия творец. Значи Римляни 8.26 и 8.27 ни доказва, че Святия Дух има ум, т.е. той има мисли. Мислите, умът са характерни за личността. Така, и тия неща си ги записвайте. Отиваме в Ефесяните. Аз ви показвам по един стих, мога ви покажа и по повече, но важното е по един да ви покажа, защото времето не стига. Ефесяни 4.30. И не оскърбявайте Святия Дух, когато сте запечатани за деня на изкуплението. Оскърбяване. Само личност може да бъде оскърбена. Оскърбяването, наскърбяването е чувство, то е емоция. Следователно Святия Дух притежава чувства или емоции. Значи не само ум, но притежава чувства и емоции. Това е още една характеристика на личността. И сега ще отидем да видим друга характеристика в 1 Коринтяни 12 глава. Само трябва да видя кой стих е тук. Да. 11 стих. 1 Коринтяни 12 глава. 11. Много важен стих. Погледнете.
А всичко това се върши от един и същи дух, който разделя на всеки по-особено, както му е угодно. Както му е угодно. Забележете думата, както му е угодно. На английски тук е казано според волята си, според неговата воля. Значи, както му е угодно или според неговата воля, ние виждаме, че Святия Дух си има воля. Това е характерно за личност. Личността притежава воля, личността притежава ум, притежава чувства, притежава воля. Има още един хубав стих, който виждаме това. Деяния 15 глава 28 стих. Видя се добре на Святия Дух и на нас, да не ви налагаме никакво друго тегло. Да. Значи видя се добре на кого? На Святия Дух. Значи беше му угодно на Святия Дух и на нас. Още един път показва, че Святия Дух е личност, която има мисли или ум, има чувства или емоции, има воля. И накрая същия този стих всъщност се показва, че той не само мисли, не само чувства, не само има воля, но той действа, защото се казва всичко това се върши, забележете думата, 1 Коринтияни 12:11, всичко това се върши от един и същи дух. Тоест, Святия Дух действа и после разпределя според волята си. Значи виждаме, че Святия Дух и действа. Той е личност. А в Деяния на апостолите, 13 глава, можете да видите, ако отидем в Деяния на апостолите, 13 глава, можем да видим, че Святия Дух също и говори. То всеки един от вас го знае, че говори, но трябва да го докажем от Словото. Не просто да кажем и то така е. 13 глава, 2 стих. Нали? Какво казва? Тук чекайте да го запише. 13 глава, 2 стих. И като служиха на Господа и постеха, Святия Дух рече. Кой рече? Святия Дух. Отделете ми, Варнава и Савла, за работата, на която аз съм ги призовал. Значи не само говори, но и призовава, нали? Виждате ли? Призовава. Е, може ли това да не е личност? Както някои учения се опитват да изкарат, че Святия Дух не е личност. Добре, до тук се занимахме с това, че Святия Дух е личност, но нека да се занимаем и с въпроса дали Святия Дух е Господ. Да обърнем внимание на това. Значи, стиха, който е много важен да видите, е във 2 Коринтияни 3:17, където Павел казва: а Господ е Духът. И където е Господният Дух, там е свобода. Господ е Духът. Където е Господният Дух? Виждате, тук се казва ясно, че Господ е Духът. И Духът е Господ. Ще намерим още едно потвърждение. Отиваме в Деяния на апостолите 28-25. Павел, това вече е крайен ден и на апостолите, Павел проповядва, те не приемат и той вижте какво казва. И те, понеже бяха несъгласни помежду си, се разотиваха, като им рече Павел една дума. Добре е говорил Святия Дух, чрез пророк Исаия на бащите ви, като е рекал. Значи тук Павел казва, че Святия Дух е говорил чрез пророк Исаия, като е рекал. И цитира Исаия 6:9. Какво казва? Аз ще отида направо да ви прочета Исаия 6, 8 и 9. А вие можете да видите, значи Деяния 28, 25, 26, 27 е свързано с Исаия 6, 8, 6 глава 8 и 9 стих. Исаия 6 глава 8 стих казва: после чух гласа на Господа, който казваше: кого да пратя? И кой ще отиде за нас? Ето ви още един стих, между другото, който показва за нас. Който показва, че Бог е Троица. Не казва за мен, а казва кой ще е. Кого да изпратиме? Кой ще отиде за кого? За нас. Вижте как се попълват нещата. Като намерите някой стих, бом,
Слагате си го, попълвате си го и продължавате. Така. Отново. Исаия 6:8. Чух гласа на Господа, който казаше, кого да прати, кой ще отиде за нас. Тогава рекох, ето ме, изпрати мене. Забележете, че казва, чух гласа на кого? На Господа. На Господа. Не се казва Святия Дух, нали? Казва се гласа на Господа. Не се казва гласа на Святия Дух. И цитира също. Иди, кажи на тия люди. С уши непрестанно ще чуете, но няма да схванете. С уши непрестанно ще видите, но няма да разберете. Същият пасаж, който говори Павел в Деяния 28 глава от 25 стих нататъка. Също само, че в Деяния 28 глава 25 стих се казва, че Павел каза една дума. Добре е говорил кой? Святия Дух. Добре е говорил Святия Дух чрез пророк Исаия. А в пророк Исаия се казва, чу гласа на Господа. Не се казва на Святия Дух. Какъв е извода? Извода е, че Святия Дух е Господ. Виждате в тези три пасажа може да се види, че Святия Дух е Господ. Добре, хубаво. Ние доказахме, че Святия Дух е Господ противно на това, което някой се опитва да докаже. Нали? И както стана въпрос, добре. Но нека сега да видим дали Святия Дух е Бог. Първото доказателство е в Матей 28:19, както казах, Исус каза, идете, научете всички народи и кръщавайте в името. В името, в чие име? На Отец, на Сина и на Святия Дух. Слага ги на едно място. Защото Отец е Бог, Сина е Бог, както видяхме, и Святия Дух е Бог. Ако не беше така, ще да каже, идете и ги кръщайте в името на Отца или в името на Отца и на Сина, но нямаше да спомене Святия Дух. Нали? Този стих също и за Тройцата, да. Ние вече го споменахме и там. Този стих е хубав и за Тройцата. Аз не го ли сложих там в Тройцата? Добре, ще го поставим и за Тройцата стиха. Да, права си. Ще го сложим този стих и за Тройцата, като доказателство. Разбира се, има много други стихове, но просто ние постепенно навлизаме в тази тематика, защото виждате, че дявола се опитва да извръщава умовете на хората и да отслабва църквата. Постоянно се опитва да отслабва църквата. Добре, нека да видим сега дали... Значи, първо видяхме този стих, Матей 28:19, кръщение в името на Отца, Сина и Святия Дух. Добре. След това обаче, отиваме в Деяния на апостолите 5 глава 3 и 4 стих. Ето ви още едно доказателство, че Святия Дух е Бог. Случай с Анании, който, знаете, излага. Добре? А Петър рече, Анание, защо изпълни Сатана сърцето ти? Да излъжиш Святия Дух и да задържиш от цената на нивата. Значи Петър упреква Анании, че Сатана е изпълнил сърцето му и е излъгал Святия Дух. Сега виждате, че Анания е бил част от църквата, защото някой ще каже, че не може Сатана да влезе в сърцето на човек. Нали? Стих 4. Докато стоеше непродадена, не беше ли твоя? И след като продаде, не бяха ли парите в твоята власт? Защо си намислил това нещо в сърцето си? Не си излъгал човеци, но Бога. Ей, това си го подчертайте. Не си излъгал човеци, но Бога. Значи, правиме връзка. Трети стих каза да излъжиш Святия Дух. Нали? Как можа да излъжиш Святия Дух, нали? Казва да излъжиш кого? Святия Дух. Четвърти стих казва, не си излъгал човеци,
но Бога. Може да каже, не си излъгал човеци, но ангел. Нали? Не си излъгал човеци, но дух. Той не каза такова нещо. Каза, не си излъгал човеци, но Бога. Вижте, тези пасажи показват, че Святия Дух е Бог. Наравно с Отца и с Сина. Надявам се просто това нещо да се вижда ясно и да не вярвате на заблудите. Добре. Благодарим на Бога. Нека сега пак една песен да изпеем. Слава на Тебе, Боже. Една песен можем ли да изпеем още? Харба капала фурра бабали филби кара бабати. Шикара баба баба ти филибика, раба баба ти филибика. Шикара баба на форма баба ти филибика, раба баба ти. Където духът на Бога, там е свобода. Падат крепости и окови, и идва свобода. Ела над нас, Святи Душе, ела в нас, Святи Душе, изцели душите ни. Освободи сърцата ми, помазанието троши хумота и идва свобода. Падат крепости и окови, и идва свобода, ела в нас, Святи Душе, ела в нас, Святи Душе, изцели душите ни, освободи сърцата ни. Изцели душите ни, освободи сърцата ни. Слава да бъде на Бога. Шекара баба тефирибека. Благодаря. Благодарим. Добре, аз ще започна да говоря по този въпрос, докъдето мога. Ще започна да говоря по този въпрос, докъдето мога. Вие знаете, че първо Тимотей, първо Солунци 5.23 какво казва? Да се запазят непокътнати духът, душата и тялото ви. В първо Солунци 5 глава, 23 стих се говори за дух, душа и тяло. Вие знаете ясно, че човек се състои от дух, душа и тяло. Не е само тяло, но има дух, има и душа. Триединен човек, нали? Добре. В 2 Коринтини 5 глава 17 стих Павел казва, ако някой е в Христа Исуса, той е ново създание. Старото премина, всичко стана ново. Значи новото създание,
Ако ние сме в Христа, ние сме ново създание. Старото е преминало, всичко станало. Добре, кое е преминало? Тялото преминало ли е? Не е преминало. Душата ни, емоциите, волята, мислите ни преминали ли са? Не са преминали. Тоест, кое е преминало? Стария дух. Духът на греха. Старото естество е преминало. Ние сме нов дух. Нови мехове, които да се излее новото вино на Святия Дух. Така че, понеже човек е триединен, тяло, душа и дух, при новорождението духът се новоражда, той се възкресява, преминал от смърт към живот, т.е. нов дух, ще им дам нов дух, казва Господ. И ще вложа духа си вътре в тях. Значи Господ ни дава нов дух, значи ние ставаме нов човек. Тоест при новорождението ти ставаш напълно нов човек духовно. Но душата ти и тялото ти си остава същото. Стар човек се новоражда, стар човек си остава. Често пъти болен човек се новоражда, болен си остава. Нали? Освен ако не получи изцеление на някои от служителите. Нали? Хора, които се новоражда, новоражда се обаче в същото време може да продължава да си има същото мислене. И затова се казва, че трябва да се обновява мисленето. Обновяване на мислите трябва да има. Освещение в живота трябва да има. Тоест духът в един момент се променя, но душата, мислите на човека, емоциите, волята, ние трябва да променяме, да се освещаваме, да си обновяваме умовете. Така. Защо го казвам това? Защото е много важно, понеже ето един стих, който се използва отново. Днес сме се взели малко с този въпрос, дето казват да убиваме религиозни крави. 1 Коринтяни 6.19, какво казва? Не знаете ли, 1 Коринтяни 6.19, не знаете ли, че тялото ви е храм на Святия Дух, който е във вас, който имате от Бога и не сте си свои. Значи, какво казва тук Павел? Павел казва, ти не знаеш ли, че твоето тяло е храм на Святия Дух? Ти не си свой. И какъв е аргумента, който се използва? Защото, нали, ми пишат по този въпрос, ама ние като сме новородени, ново създание в Христа Исуса, ние сме храм на Бога, не може нищо нечисто да има в нас. Та е ли, нищо ли нечисто не може да има в вас? Понеже сте храм на Святия Дух, нищо нечисто не може да има в вас, защото Святия Дух не може да живее с други, нали така? А да го видим. Същия този пасаж, да го погледнем, в 1 Коринтяни 6 глава ще почнем от 12 стих. Я чакай да извадим това на български. Значи 1 Коринтяни, отворете там 6 глава, започваме от 12 стих. Всичко ми е позволено, но не всичко е полезно. Всичко ми е позволено, но нищо да съм обладан от нищо. Опа! Павел казва, не искам да съм обладан от нищо. Чакай, Павле, как ще бъдеш обладан, след като ти имаш Святия Дух? Разбирате ли за какво става? Просто нека да видя думата на гръцки как е. Не искам да бъда под властта на нищо. Не искам да съм обладан. Не искам да бъда под властта на нищо. Значи, може ли християнин да бъде под властта на злото? Айде да видим тук. Храната е за стомаха и стомаха е за храната, но Бог ще унищожи и него и нея. А тялото не е за блудство, но за Господа и Господ е за тялото. Сега тук Павел не говори за духа, говори за тялото. А Бог, който е възкресил Господ, ще възкреси и нас със силата си. Не знаете ли, че вашите тела са части на Христос и тъй да отнема ли от Христа частите му и да ги направя части на блудница, да не бъде? Нека да видим тук. Добре, нали тялото ми е храм на Святия Дух.
Как е възможно, след като тялото ми е храм на Святи Дух, в един момент да се окаже част от блудница? Новороден, изпълнен със Святи Дух човек, из един път се оказва част от блудница. 16 стих, или не знаете, че който се съвокупява с блудница е едно тяло с нея, защото ще бъдат, казват, двамата една плът. Още повече, в един момент ставаш не просто уж тялото ти е храм на Святия Дух, а става едно с блудницата. Искам да обърнете внимание, защото ние стигаме до крайности, които пречат на църквата да се развива и пречат на хората да бъдат освободени. Но който се съединява с Господа, един дух с него. И вижте, продължавам да така. Бягайте от блудодеянието. Всеки грях, който би сторил човек, е вън от тялото, но който блудства, съгрешава против своето си тяло. Значи това тяло, което е храм на Святия Дух, се оказва, че може да има грях в него. Добре, нали всичко премина, всичко стана ново? Да, ама това важи за духа. Тялото на човека може да е в грях и да е осквернено, приятели. Вижте го, пише го. Словото го пише. Или не знаете, че вашето тяло е храм на Святия Дух, който е във вас, и казва Святия Дух, е във вас, когато имате от Бога, и вие не сте си свои, защото сте били с цена купени, затова прославяйте Бога с телата си и с душите си, които са Божи. Вижте, не казва с духовете ви, защото проблем в духовете няма. Казва с телата и с душите. На нас това не е проблема. Добре. Значи, видяхме до това нещо. Сега нека да продължим нататък. Искам да ви прочита също един друг стих, който е във 2 Коринтини. Много интересен. 2 Коринтини, 11 глава, 4 стих. Павел казва, защото ако дойде някой да и ви проповядва друг Исус, опа, друг Исус, пак със същото име, но нещо друго стои зад него. Ако някой дойде да ви проповядва друг Исус, когото ние не сме проповядвали, или ако получите друг дух, подчертайте думата, друг дух, който не, когото не сте получили, или друго благовестие, което не сте приемали, вие лесно го търпите. Братя и сестри, това е писано до коринтините, които са християни, новородени, кръстени със Святия Дух, опериращи в дарбите на Святия Дух. И Павел казва, че те могат да получат друг дух. И това трябва хората да го знаят, че може, ако те вярват на друго благовестие, на друга проповед, ако приемат друг Исус, те могат да приемат друг дух, освен Святия. Ама нали е кръстен за Святия Дух? Казва, можеш да получиш друг дух. Павел го казва. Добре, нека продължим нататък. Добре. Нека да минем сега. Това няма да го четем, нямаме време за всичко. Но нека да отидем примерно до Лука 19 глава, 45 и 46 стих. Защото, нали, казваме, добре, моето тяло е храм на Святия Дух. Следователно, нищо нечисто не може да има в Божия храм. Нали така е приказката? Нищо нечисто не може да има в Божия храм. Никога нищо нечисто в Божия храм не е имало, нито пък може да има нечисто нещо в Божия храм. Айде да видим дали това е така наистина. Сега това, което ще прочета, го има в три евангелия. Аз взимам най-краткия вариант в Лука 19 глава 45 и 46 стих. Може по-подробно да го видите в Матей и в Марк. И той влезе в храма и започна да изгонва тези, които продаваха вътре, и тези, които купуваха. Нека да се спрем.
Става въпрос за Божия храм, нали, старозаветния, но става въпрос за храма, нали? Добре, какво се правеше в храма? Продаваха и купуваха. Нашето тяло е храм на Святия Дух. Може ли в нашето тяло да се развива търговия, нечестива? Може ли? Може. Там се е случвало и в нас се случва. Нали? Значи, ето, виждате го това нещо. Започна да ги изгонва. Каква е думата да ги изгонва? Тези, които вършиха тия неща, започна да ги изгонва. Откъде? Исус от храма. Им казваше, писано е, домът ми е дом на молитва, а вие го направихте разбойнически вертеп. С други думи, той каза, храмът стана разбойнически вертеп. Какво можем да кажем? Човек, който е новороден и кръстен със Святия Дух, може ли да бъде разбойник? Може ли да бъде крадец? Може ли да бъде лъжец? Може ли да бъде блудник? Разбира се, че може и ние ги виждаме и даже говорим против такива хора. Те кръстени ли са? Кръстени са. Новородени ли са? Новородени. Защо се получава? Защото Святия Дух е вътре в духа на човек. Духът е новороден, обаче мислите на този човек не са променени. Гледа каквото не трябва. Слуша каквото не трябва. Общува с когото не трябва. Няма освещение в живота му, душата му. Освещение няма в живота му. Обновление на умът му няма. Не взима правилните решения. И какъв е резултата? Връща се в тинята. Виждате ли нашите излъскани доктрини докъде водят? И това не е случайно, това е стратегия, за да може хората да стоят вързани, да не могат да бъдат развързани. Затова биват заблуждавани. Нека да отидем в Езекиил, 8 глава, да фърнем един поглед на храма, старозаветния храм, защото нали казваме, че нашето тяло е храм на Святи Дух. Нищо нечисто не може да има в храма. Просто няма как да има нещо нечисто вътре. Така. Ще почнем от 5 стих. Тогава ми рече, сине човешки, подигни сега очите си към север. И те подигнах очите си към север, и ето на север от вратата, която води за алтара, значи той вижда храма, нали, вътре в храма. Езекиил има видение за храма. А на север от вратата, която води за алтара, при входа стоеше възбудител на ревнивост, идол. Значи имаше в храма идол. Може ли да има идол в Божия дом? Абсурд. Не може да има. Но ето, виждате, идол на ревност имаше в храма. И рече ми, сине човешки, виждаш ли, що правят тези? Големите мерзости. Още един въпрос. Може ли да има мерзост в храма? Мерзостта, която докарва запустение. Може ли да има мерзост в храма? Може да има. Може ли да има мерзост в тялото на християнина? Може да има. Защото тялото на християнина е храм на Святия Дух и ние трябва да си даваме сметка за това нещо. Не да идеализираме нещата. Големите мерзости, които Израилевият дом върши тук, къде е в храма, та да се отдалеча от светилището си. С други думи, Господ казва какво? Тъй като ги вършат тия неща, аз се отдалечавам от светилището, аз се отдалечавам от храма. Какво става? Нечистите сили влизат в храма, Господ се оттегля от храма. Но Господ казва, но ще видиш още пак още по-големи мерзости. И той ме заведе до вратата на двора и като погледнах, ето една дупка в стената. Тоест Бог му дава откровение да види вътре. И рече, сине човешки, копай сега в стената и като копах стената, ето един вход. Сега нека тук да обясня нещо. Човек се състои дух, душа и тяло. Духът отговаря на храма, на света и свети в храма. Душата на човека,
отговаря на светилището в храма, а тялото на човека отговаря на двора в храма. Значи, в Светая Светих само един път годишно влиза първосвещеника с кръв. То никой друг не може да влезе. Там е свято чисто място. Това означава, че в нашата Светая Светих, вътре в новородения ни дух, единственият, който влиза и може да влиза, е Христос, Божия първосвещеник, Великият първосвещеник, с кръвта на Божието агне. Тоест, Светая Светих, духът ни, е място, което се владее от Бога на 100%. Обаче светилището, втората част, в него са влизали свещениците и са извършвали техните обряди. Един свещеник, праведен дух, неправеден, ето виждате, един вкарал такъв идол, друг вкарал друго нещо, направили разни мерзости, значи там може да... А пък в двора съвсем. В двора вече там има прах, има мръсотия, всеки може да влезе, всички може да направи. Тоест, какво искам да ви кажа? Искам да ви кажа, че, не, че както човек се състои от дух, душа и тяло, така и храма се състои от Светая Светих, светилище и двор, и зависи за коя част от човека говорим. Ако говорим за човека, че няма грях в него, защото нали се казва, който е новороден, не греши, това се говори за духа на човека. Това, което съгрешава, не е духът, съгрешава плътта му, съгрешава душата му. Нали? Но това не означава, че не съгрешава с душата си, не съгрешава с тялото си. Вие видяхте, става въпрос, когато става въпрос за блудодеяние, се казва, че човек съгрешава против собственото си тяло, което не е собствено, а е собственост на Бога, храм на Святия Дух. И този храм на Святия Дух става част от блудница. Защото казва, едно ще станат. Нали? Добре. А така, отиваме в 8 глава, 9 стих на Езекиил. И рече ми, влез да виж нечестивите мерзости, които тия вършат тук. Влязох проче и погледнах, ето всякакви подобия на гадове и гнусни животни и всичките идове на Израилевия дом, изобразени на стената от край до край. Сега искам да ви покажа нещо. Гадове, животни гнусни, идоли, изображения. Тия гадове и животни на какво според вас са образ, ако не на демони? И пред тях стояха 70 мъже от старейшините на Израилевия дом, сред които стоеше Аазания Сафановия син, всеки с кадилницата си в ръката си и гъст облак тъмян се издигаше. Тогава ми рече, и какво правят всъщност тия хора? Те се покланят на друго божество. Значи в Божия храм може ли да има поклонение на друг Бог? Да, ето го. Може ли човек да е кръстен със Святия Дух и да се покланя на друг Бог? Да, може и ето го. Тогава ми рече, сине човешки, видя ли, що правят в тъмнината старейшините на Израилевия дом всички вскришните стаи за изображения? Защото си казват, Господ не вижда, Господ е напуснал земята. Речи ми още, ще видиш още по-големи мерзости, които вършат. Тогава ме заведе до входа на северната порта на Господния дом и ето там седяха жените, оплакваха Тамуза. Е, сега в момента даже на мен ми идва откровение във връзка с това нещо. Тези жени оплакват някакъв си герой там, Тамуз, вместо се покланят на Бога. А днес има жени, които стоят и гледат разни сапунени опери и стоят и плачат за този мъж и за оня мъж там от филмите. Колко е сладък, колко е хубаво, не Боже. Нали? Оплаквания. И после се чудят, защо им се развалят семействата и защо демони влезли в живота им. И рече ми, видя ли, сине човешки, ще видиш още по-големи мерзости от тия. Брате и сестри, нали беше свят и чист Божия дом? Ами я погледнете и църквата на какво състояние. Защото някой ще каже, значи ние сме святи, ние сме чисти, ние сме храм на Бога, а църквата тя, а добре, какво е състоянието на църквата? Много свята и много чиста в момента църквата. Ама то блестита блести от всякъде църквата, като е блеснала, да завързала. Добре, защо е така? Защото църквата се състои от същите тия хора,
които са толкова святи и чисти, които са храмове на Бога, и църквата е баш храма на Бога, нали? Защото когато едно общество се състои от несъвършени хора, и то хора, не само несъвършени, но хора, които не следват Господа, хора, които живеят в грях, какво може да се очаква в това общество? Да има грях, да има противоречия, да има проблеми и така нататък. И въведеме във вътрешния двор на Господния дом. И ето, виждате, че нещата не се развиват в света, а светих. Виждате ли? Все или във вътрешния двор се говори, или в храма, но баш Светая Светих не се споменава. Както при нас, нещата се движат в душата, движат се в тялото, но духът, съм съгласен, духът е новороден, спасен и така нататък, но нека говорим за душата и за тялото, защото ние не сме само дух, приятели. А който не вярва, пипни си ръцете, извикай някой да те ощипе, ако не вярваш, да те ощипе по-силно, да видиш, че имаш тяло. И някои, които казват, че не може да има несъвършено нещо в тялото. Ами колко християни в момента са болни и викат за изцеление? Къде се намира тая болест? В тялото. Значи тялото е несъвършено. Има нещо в него. И ние искаме изцеление, искаме изкуплението на тялото. Тялото ще бъде изкупено при пришествието на Господа. Ще се видоизмени, няма да ги има тия проблеми тогава. И въведеме във вътрешния двор на Господния дом, и ето във входа на Господния храм, между предхрамието и алтара, около 25 мъже с гърбовете си към Господния храм и с лицата си към изток се кланяха на слънцето. Ето ви сега. Почваме поколението на слънцето. В Библията какво се говори? Слънце, луна и звезди. Три неща. Слънце, луна и звезди. Други планети не се споменават. Ако обърнете внимание, в днешно време има си наука, наречена астрология, която се занимава с Слънцето, Луната и така наречените планети или звездите. Нали? Планети и звезди. И тяхното влияние върху човек. И това е духовно учение. Ето го тук, те са се кланяли на Слънцето. Подобно нещо. Вътре в храма. И днес има християни, които се занимават с астрология или с зодиаци. И мислят, че е нормално. Други па се занимават с йога, което е пак източно учение. Така, тогава ми рече, видя ли си нечовешки, малко ли е за Юдовия дом, дето вършат мерзости, каквито тия вършат тук? Защото като напълниха земята с насилие, пак предизвикват гнева ми и ето турят клончето до ноздрите си. Аз не знам колко е верен превода тук, но сега в момента не мога да се занимавам. Затова и аз ще действам с ярост. Окото ми няма да пощади, нито ще покаже милост и макар да извикат в ушите ми с висок глас, аз няма да ги какво послушам. Виждате ли? Ето искам сега да ви прочета един пасаж от Матей 15 глава 18 стих до 20 стих. Исус говори и казва така. Матей 15 глава 18 стих. А онова, което излиза от устата, произлиза от сърцето. И то осквернява човек. Чакайте сега. Аз искам да ви попитам, има ли неща, които произлизат от сърцето ви, които не са добри? Защото от сърцето произлизат зли мисли, убийства, прелюбодейства, блудства, кражби, лъжесвидетелства, хули. Тези са нещата, които оскверняват човека. А да яде човек с немити ръце, това не го осквернява. С други думи, Исус ни казва, че от нашите сърца могат да излязат зли помисли. Ау, не може да бъде. Убийства? Не. Прелюбодейства? В никакъв случай. Аз не познавам никой християнин, който да прелюбодейства,
нито който да, нито пък някой някога да е гледал порнография или такива неща. Блудство не е невъзможно. Кражби, лъжесвидетелства. Християни да лъжесвидетелстват. О, не, това не може да бъде. Да хулят, не, това не може да бъде. Виждате ли, приятели, от сърцето на човека излизат тези неща, включително от сърцето на новороденият и кръстен със Святия Дух човек. Тези неща могат да произлизат. Въпросът е откъде идат тия неща. От плътта? Добре. Нали плътта е разпъната на кръста? Нали ние умряхме с Христос? И вече не. Аз живея, Христос живее в мене. Откъде идват тия неща? Необновен ум. Неосветен християнин. И да го кажа направо, неосвободени християни. Ето там идват тия проблеми. И ние, например, хубаво, ние сме против, нали, освобождението. Говори се, пише се против освобождението. Окей, обаче проблема си остава. Не може човек, който е новороден, кръстен със Святия Дух, човек, който е ново създание, който е храм на Святия Дух, не може да има нечисто нещо в него, защото не може Святия Дух да съжителства с нечист дух. Това е, което казват. Обаче, както виждате, може. Защото Святия Дух живее по-точно в духа. Исус каза, ново вино се налива в нови мехове. Старите мехове беше стария човек на греха. Новите мехове е новият човек от Господа, оправдан, праведен. Новото вино, което се налива в новите мехове. Новите мехове е духът на човека. Така че това е мястото, където Святия Дух наистина обитава. И борбата, и битката е. Святия Дух да не обитава само в духът ни, но да започне да заема, да завладява територии в душата ни и в тялото ни. Колкото повече територия завладява в душата ни, толкова по-свободни ставаме. Като завладее, както при Исус Навиев, завладяваха обещаната земя, която им беше дадена. Те завладяваха стъпка по стъпка, царство по царство. Седем царства имаше там, които трябваше да бъдат изместени. Великаните трябваше да бъдат изгонени или избити. И ние трябва да завладяваме, да събаряме крепости и да изгонваме тия великани, които са в областите на душата и на тялото ни и владеят в тези области. Има християни, които са завладяни от гняв и не могат да се освободят от гнева. Има християни, които са завладяни от порнография и не могат да се освободят от порнографията. Нали, получавам аз писма. Вие, ако не ги получавате, аз ги получавам и знам на какво дередже са християните в момента. Как викат за помощ, искат да се освободят, не знаят как да го направят. Така че не ми говорете колко са святи християните, колко свят храм сме ние. На мен поне не ми ги казвайте тия неща. Защото аз имам информацията и знам на какво дередже църквата в момента. Няма какво се заблуждаваме, а и вие знаете какво е положението. Защото ми се и оплакват хората. Това така, онова така, то се вижда. Семействата се разсипват. Разделят се, държавата се разпада. И всичко така, просто така ставало. Така че ние трябва да започнем да завладяваме онези територии в тялото си. Ето, примерно, болест в тялото. Болестта в тялото какво е? Това е... Врагът е разположил стан на определено място и те атакува оттам. Това е разположение, стан на врага. Той те унищожава чрез тази болест. И тази болест трябва да я конфронтираш, да я изхвърлиш от живота си. Трябва да разбереш, че тази болест е враг. По същия начин, хора, които са addicted, привързани, пристрастени към цигари, към алкохол, към наркотици, към порнография, към компютърни игри,
И така нататък. Хора, които са пристрастени, те не са свободни, те са под властта. И зад това нещо има някой, който ги манипулира и контролира. Така, аз съм свободен, всичко ми наред, аз съм новороден, аз съм пълен със Святия Дух и браво. Докато ние не погледнем проблема право в очите, как ще бъдем свободни? Така. Благодарим ти, Господи. В името на Исуса Христа от Назарет. Аз ви предлагам, вие виждате, просто ви изложих горе-долу моите аргументи по този въпрос. Който приема, приема, който не приема, не приема. И аз искам да ви кажа и друго нещо, приятели, защото получавам, но, нали, знаете, получавам доста покани за богослужения тук, там и така нататък. Няма смисъл да ме каните на места, където църквата или пастира не вярват и не искат да повярват в пълното Евангелие. Няма смисъл да си губи времето. Защо? Защото има много места, където наистина вярват и наистина искат да се научат. Нека ходим на тези места, където вярват и където искат да се научат. И да изчакаме до момента, до който на другите места повярват и наистина пожелаят. Исус каза, който е жаден, нека дойде при мене и да пие. Нали така каза Исус? И Исус къде отива? Исус отива там, където хората го приемат. Той каза на едно място, каза, Ерусалиме, Ерусалиме, колко пъти се опита като квачка да ви събера, не става. Затова вика, няма да се върна, докато не кажете благословен, който идва в името на Господа. Тоест той каза, докато не ме приемете, няма да се върна. Няма смисъл от това нещо. Така че няма смисъл. Има смисъл там, където е отворена вратата, там, където се приема. И аз много съжалявам, нали, за положението, че има места, където, нали, не приемат пълното Евангелие и така нататък, но това е положението за в момента. Крепости има. И врагът е изградил крепости като доктрини, изградил е крепости в главите на хората с цел да не може Божието Слово и Божия Дух да действа. Защото хората казват, да, ама Господ, всичко е възможно за Господ. Да, ама не е така. Защото действието на Бога се ограничава в живота на хората в зависимост от тяхното неверие. И ще кажете, как така? Я го докажи от Словото, ще ви го покажа. Каза се за фарисеите, че те осуетиха Божията воля спрямо себе си, като не се кръстиха с кръщението на Йоан. Фарисеите осуетиха означава препятстваха Божията воля за своя живот, поради това, че не повярваха в кръщението на Йоан и не се кръстиха във вода. Виждате, че човек може да осуети и да възпрепятства Божията воля и Божието царство в своя живот и в живота на уния, които са под неговия авторитет, ако не приеме движението на Господ. Погледнете го ясно. Това го казва. Фарисеите осуетиха Божията воля спрямо себе си, като не се кръстиха с кръщението на Йоан. Така че, ще кажеш ли, че насякъде царува царството на Бога? Царството на Бога царува там, където ние му позволим да царува. И ако умът на човека е блокиран от лъжлива доктрина, той със своят ум възпрепятства Божията воля и Божието царство да се установи на съответното място. Както Исус го каза, ако аз чрез Божия дух изгонвам бесовете, тогава Божието царство е дошло върху вас. И така, това бяха малко думи в тази връзка.
може ли това поучение да го дадете на хора? Виждате, днес говоря все по във връзка с лъжеучения. Можете да го давате на хората, да разсъждават, да мислят, та дано Господ да разбие крепости в главите и да може наистина, приятели, да побеждаваме. И нека сега да преминем към молитва, защото времето много напредна. Аз направо се очудвам как успех и двете получения да ги мина, че и свидетелството казах. Наистина удивително. Удивително. Мими, ако искаш още една песен да изпеем през това време. Ти имаш ли тази... I command you, Satan, in the name of the Lord. Добре. Така. Харбашика балафура баба тиферибика, рабабала тиферибика. Сега ще отидем да воюваме и аз ви предлагам, направо преоткривам, приятели, само да ви споделя. Преоткривам книгата Откровение на Йоан. Невероятна книга. Преоткривам книгата Откровение на Йоан. Направо цялата книга е война. Цялата книга е война. Айде сега да почнем да воюваме. Добре, остави го, Мими, после ще го направим. Значи, Карбабаши капала форба, бате. Откровение на Йоан 12:7 започваме. И стана война на небесата. Слава на Бога. Става война. И вижте, думата за война тук не е както думата за война в Ефесяни 6 глава. Тук думата е полемос. Полемос е войната. Слава на Бога. И стана война на небесата. Излязоха Михаил и неговите ангели да воюват против змея. И змея воюва заедно със своите ангели. И между другото, приятели, между другото тук думата не е змей на гръцки език. Аз си харесвам както е на гръцки. Думата е дракон. Точно дракон е думата на гръцки език. Значи ние говорим за дракона. Сатана е дракона. Е, на български даже говорят за ламя и така нататък. Сатана е дракона. И дракона воюва заедно със своите ангели. Сега, вие виждате, това е една сериозна война. Обаче те не надвиха, нито се намери вече място за тях на небето. И свален беше големият змей, или отново до големия дракон, беше свален онази старовременна змия, значи и тук вече думата е старовременна змия, тук думата вече е офис. Офис вече това наистина е змия, нали? Така че онази старовременна змия, която се нарича дявол, дяволос и сатана, сатанас, който мами цялата вселена. Свален беше на земята, свалени бяха и ангелите му заедно с него. Нека да кажем слава на Бога. Благодарим ти, Господи, че го свали от небесата. И вие знаете, Исус какво каза в Лука 10 глава, 18 стих. Видях сатана паднал от небето като светкавица. Това означава, че сатана изгуби властта си. Слава на Бога. Нека кажем, благодарим ти, Господи Исусе, че сатана изгуби своята власт. И какво казва след това? Давам ви на вас власт да настъпвате на змии и на скорпиони и власт на цялата сила на врага и нищо няма да ви повреди. Десетия стих тук. И чух силен глас на небесата, който казваше, сега дойде спасението, силата и царството на нашия Бог и властта на Неговия Христос. Защото се свали клеветникът на нашите братя, който ги клевети денем и нощем пред нашия Бог.
Виждате ли, като се свали клеветникът, какво става? Идва спасение, сила, само че думата сила, царство и власт. Спасение, сила, царство и власт. Все мощни неща. Значи Сатана пречи на спасението, пречи на Божията сила, пречи на Божието царство и пречи на Христовата власт. И така в името на Исус ние заставаме срещу клеветника на нашите братя, срещу обвинителя на нашите братя, който ни клевети денем и нощем пред нашия Бог. Ние заставаме и искаме: Боже, нека да дойде спасението ти, силата, царството и властта на Христос. В името на Исус. Боже, нека дойде спасението, силата, царството и властта на Христос в нашия живот, в нашите семейства, в нашето служение и църква. В нашето служение и църква. В името на Исус. Нека клеветникът и обвинителя на братята да бъде свален в името на Исус без никаква власт. Благодарим ти, Боже. И после 11 стих казва: те го победиха. Кои? Братята. Победиха кого? Клеветника. Дракона. Те го победиха чрез кръвта на агнето, чрез словото на своето свидетелство, защото не обичаха живота си до толкова, че да бягат от смърт. Значи, те го победиха. Ние побеждаваме дракона. Как? Чрез кръвта на агнето и словото на нашето свидетелство. Виждате ли, ние сме в същата война заедно с ангелите. Ангелите победиха. Ангелите победиха и свалиха Михаил и неговите ангели, архангел Михаил и неговите армии, ангели. Слава на Бога! Благодарим ти, Господи, за архангел Михаил. Благодарим ти за неговата ангелска армия в името на Исуса Христа. И как ние активираме, защото Михаил е министъра на войната на Божието царство. Той се занимава с войната. Как ние го активираме? Вижте какво казва тук. Чрез кръвта на Божието агне и чрез словото на нашето свидетелство. Така че в името на Исус Христос ние благодарим за тази кръв. Ние изповядваме кръвта на Исуса и благославяме кръвта на Исуса. Ние благодарим за всичко, което кръвта на Исус е направила за нас. И свидетелстваме, че Исус е нашия Господ, че Исус е Божия Син, че Исус е Бог, че Исус е Великият Първосвещеник. В името на Исуса Христа ние свидетелстваме и побеждаваме. Слава на Тебе, Господи! Затова веселете се, небеса, и вие, които живеете на тях, в тях, но горко на вас землю и море, защото дявола слезе у вас много разярен, понеже знае, че му остава малко време. Проблема е с земята и с морето. И като видя змея, че беше свален на земята, той почна да преследва жената, която беше родила мъжкото дете. Църквата. Мъжкото дете е Исус. И дадоха се на жената двете крила на голям орел, за да лети, отлети на мястото си в пустинята, там където да я хранят за време и времена и половин време, скрито от лицето на змея. Харбашика балафурба баратефери бекера бабабате. И змеят изпусна след жената и с устата си вода като река, за да я направи да я завлече ръката. Виждате ли какво става? Каква е тая река срещу църквата? Това е река от обвинения, осъждения, клевети. И аз затова ви казвам, бъдете подготвени, защото се засилва голяма кампания срещу Христос. Христос каза: ще ви намразят всичките, ще ви намразят всичките народи поради моето име. Ще се говори против Христос, ще се говори против църквата, ще се говори против Божиите хора, Божиите служители. Ще има голяма кампания и не се хващайте на тази въдица, защото хванете ли се на тази въдица, губите.
Но земята помогна на жената, защото земята отвори устата си, та погълна реката, която змея беше изпуснал из устата си. Нека да благодарим на Бога за земята. Може ли да ти благодарим за земята и за това, че земята е откъм нас? В името на Исус. Благодарим ти за земята, защото земята е откъм нас. В името на Исус. Капара шипе, капара ти. Лаптопа пак направи номер. Шепе капарате. Не, той шикара баба балав. Не. Шепе капала форма барате. Феребека. Шепе капала форма барате. Виж какъв номер ми направи. Шепе капара бара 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 барате. С името на Исус ти заповядам да проработиш. Шикара баба балате. Феребека парате. Феребека парате. Шека. Я да видим сега тук добре ли е. Капара шепе капала тиферебека. Капала форма бара тиферна мара тиферебека. Шепе капала форма бара ти. Ще се оправи. Капара шепе капала форма бара ти. Шепе капала форма бара ти. Терме капала форма. Шепе капала пара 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 те феребе кера папала те. Капара шепе капала форма бара те ферма капала те. Тепе капала форма бара те. Ето намаляват хората тук. За съжаление, нещо стана. Шепе капала форма бара те. В YouTube нещо стана, нали? Пишете ми какво стана в YouTube. Шепе капала форма бара ти. Кипара шепе капала форма бара ти. Кипара шепе капала форма бара ти. Кепара шепе капала форма бара ти феребека. Шепе капала форма бара ти ферма капала ти. Шепе капала форма бара ти феребека. Ами пей, ако искаш, пей да... Пейте, то в YouTube замина. Пей, хората си отидоха. Искаш ли ти свобода от греха, има сила в кръвта, сила в кръвта, да имаш победа над всяка злина, чудна сила се крие в кръвта. Има сила, сила, чудотворна мощ в кръвта.
има сила, сила, чудотворна мощ, цената кръв на Христос. Чист искаш ли да си като снега, има сила в кръвта, сила в кръвта, свободен от Богата и от срама, чудна сила се крие в кръвта. Има сила, сила, чудотворна мощ в кръвта на Христа. Има сила, сила, чудотворна мощ, цената кръв на Христос. Искаш ти да служиш ти на Христа, има сила в кръвта, сила в кръвта, всеки твой ден да му пееш хвала, чудна сила се крие в кръвта. Има сила, сила, чудотворна мощ в кръвта на Христа. Има сила, сила, чудотворна мощ, цената кръв на Христос. Заповядвам ти, Сатано, в името на Христа, да се махнеш от мен веднага. Господ ми е дал да имам власт на теб, в името на Исуса Христа. I command you, Satan, in the name of the Lord, to pick up your weapons and flee. For the Lord has given me authority to walk all over thee. Заповядвам ти, Сатана, в името на Христа, да се махнеш от мен веднага. Господ ми е дал да имам власт на теб, в името на Исуса Христа. Има сила, сила, чудотворна мощ в кръвта на Христа, на Христа. Има сила, сила, чудотворна мощ, цената кръв на Христос. Да, значи доста сериозен проблем имахме с това, с YouTube, но както и да е, нека да продължим с молитва. Аз можех да приключа с предаването до тук, но нека да си продължим с молитвата, да си завършим с молитва, защото това е много важно, нали, да продължим с молитва, независимо, че тук изгасна всичко и не знам какво точно стана, както и да е. Явно не му харесва на врага това, което правиме. Но нека да продължим. В името на Исус Христос от Назарет, Господи, ние се молим да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля както на небето, така и на земята, така и сред нас. В името на Исус от Назарет се молим. Арба капала форба барати фериби караба баба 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 баба. Шикара баба ла форба барати фериби караба баба ла форба баба ти. Шикара баба ла форба барати фериби ка. Шикара баба ла форба барати фериби караба баба ла ти фериби караба ти. Нека сега да малко бойна молитва ще направим.
Защото трябва да сложим нещата в ред, нали? Така не може да бъде. Това не бива да бъде така. Тикара баба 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 баба. Така, в името на Исус Христос от Назарет. В името на Исус Христос от Назарет. Боже, ние те молим за Твоите пробиви и победи в живота ни. Турба шика бала фурба бара ти фирибика раба бала ти шика раба бала ти фирибика. Кала баба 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 бала ти фирибика. Шика раба бала фурра маман ти фирибика тала ти. В нашите домове ние искаме да бъде светлина. Да бъде светлина, кажи, в дома ми. Да бъде светлина в служението ми, да бъде светлина в семейството ми, да бъде светлина в църквата. Крепости на тъмнината да бъдат разрушени, както ерихонските стени бяха разрушени. Нека крепостите на тъмнината да бъдат разрушени в дома ми. Кажи, крепостите на тъмнината да бъдат разрушени в дома ми в името на Исус, чрез кръвта на Исус и чрез огънят на Святия Дух. Всяка крепост в ума ми, всяка крепост в умовете ни, да падне, да се срути. Всяка тъмна крепост да падне, да се срути. От основи. От основи. Крепостите да се срутят от основата. Крепостите на тъмнина в емоциите и чувствата да се срутят от основите. Крепостите на тъмнината във волята да се срутят от основите. Всяка тъмница да бъде срутена от основи, както в Деяния на апостолите, тъмницата, основите на тъмницата се разклатиха. Нека да се разбият основите на тъмницата в името на Исус. Основите на всеки затвор и килия в домът ни да бъдат разбити в мощното име на Исус Христос. Турба баба шика пала фурра баба тефирибика. Основите на всеки затвор в домовете ни да бъдат разбити. Всеки корен на злото в дома ни да бъде изкоренен в мощното име на Исус. Да изсъхнат злите корени и да бъдат изкоренени. Всяко зло семе, посято в дома ни, да изсъхне и да не даде плод в мощното име на Исуса Христа от Назарет. Корба баба ла фурра баба тефирибика. Шикара баба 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 тефирибика. Всяко зло семе, капара бара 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 тефирибика ла баба тефирибика. Тикара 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 тефирибика пала фурба башика пала тефирибика. Тебика павала пара бабара тефирибика. Шикара шикала кара кате кара фора баба тефирибика. Тикала баба башика пала фурба бара те. Тербика пала фурба бате. Шикара баба ла фура баба тефирибика. Тикара баба ла тефирибика, раба ла тефирибика. Капара шебика пала фурба бара тефирибика. Кара баба тефирибика, раба ла тефирибика. Шикара баба бара фурра баба тефирибика. Тикара баба тефирибика. Шебика пала фурба бара тефирибика, раба те. Тикара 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 тикара
Капарашипи, капалаформа, барате. И така, продължаваме нататъка. Кола бабаши, капалаформа, барате. Те капараформа. Всяка зла и тъмна река в башни и майчни ми дом да бъде пресушена в името на Исус. Да бъдат пресушени всеки такива реки в името на Исус. Както реката на Вавилон беше пресушена в името на Исуса Христа. Всяка нечестива сделка и завет, подписана или подпечатана в дома ми, да бъде разрушена в името на Исус Христос от Назарет. Нечестиви подписи и печати, ние ги отхвърляме и ги разрушаваме в името на Исус. Всеки документ на тъмнината, написан срещу нас, който говори срещу нас, ние призоваваме огънят, пояждащи огън на Бога да го изгори. Всеки един зъл архив срещу нас, ние извикваме огъня на Святия Дух да го изгори в името на Исус. Разрушаване на всяко робство в домът ни. Всяко робство в домът ни да бъде разрушено. Всяка тъмнина и всяко робство да бъде разрушено. Да бъде светлина. Да бъде свобода в дома ни. Всеки нечестив фамилиен регистър по бащина и майчина линия, ние извикваме огън върху него да бъде изгорен. Нечестив фамилиен регистър. Всяка зла програма, зъл цикъл, зла стратегия и тактика. Срещу думът ни в името на Исус ние изговаряме разрушение срещу нея. Всяка зла програма, тактика, стратегия срещу думът ни да бъде разрушена. Арба капала фурба барате. Всяка зла пъпна връв, която ни свързва с злото. Взимам меча на духа и я разкъсвам в името на Исус. Всяка зла пътна връв в нашия дом да бъде разкъсана. Всяка зла връзка и контакт в домът ни да бъде разрушена в името на Исус. Всяка зла операция ние разрушаваме в името на Исус. Прокламираме възкресение и възстановяване на погребана съдба. Ако някой някъде е погребал съдбата ни, ние заповядваме в името на Исус съдбата ни, бъдещето ни да възкръсне, да излезне от гроба. Ние се противопоставяме на силата на гроба в името на Исус и заповядваме гроба да пусне съдбата ни, да пусне живота ни, да пусне призванието ни в мощното име на Исуса Христа. Както за нас, така и за децата ни. Изискваме призванието на нашите деца. Изискваме бъдещето на нашите деца. Изискваме живота на нашите деца. Изискваме призванието в името на Исус. Възкресяване на погребани таланти. Всеки талант в домът ми, всеки талант в домовете ни, който е бил погребан, ние заповядваме да възкръсне в името на Исус. Всеки талант да възкръсне и да се реализира в мощното име на Исус Христос от Назарет. Заповядваме на всеки дух, който е нападнал думът ни, служението ни, да излезне вън. Ние отхвърляме гроба, отхвърляме смъртта, отхвърляме ада,
и заповядваме в името на Исус вън, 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 вън. Независимо колко поколения се движи от това нещо, гроб, смърт и ад, вие сте наши врагове и ние ви отхвърляме категорично в името на Исуса Христа от Назарет. Всяка сатанинска транзакция от деня, в който сме родени, даже от деня, в който сме заченати, ние разрушаваме в името на Исус Христос. Всеки собственик на зъл депозит излез от дома ни заедно с депозита си вън. Всяка затворническа килия и тъмница да бъдат разрушени в дома ни. Клетви, заклевания, клетви и чародейство от сатанински служители да бъдат разрушени в името на Исус. Провал да бъде разрушен в името на Исус, ние изговаряме пробив и победа. Странни и ужасни болести вън от живота ни, хронични болести вън от дома ни в името на Исус. Всеки зъл олтар ние го отхвърляме и разрушаваме неговото зло действие върху домът ни в името на Исус. Отричаме се и разрушаваме всяка сатанинска претенция. Отричаме се и разрушаваме всякакви кръвни жертвоприношения. Не ги приемаме. Приемаме само жертвата на Христовата кръв в името на Исус. Всяка зла основа или право в домът ни, в децата ни, да бъде изкоренена и съборена в името на Исус. Всеки зъл глас, който говори срещу нас, ние му заповядваме да млъкне. Кръвта на Исус говори добри неща за нас. Исус Христос е нашият велик, вечен просвещеник и ходатай. Отключвам и разрушавам всяка зла крепост, разрушавам всяка зла врата и нейните лостове в името на Исус Христос. Катинар, който е вързал съдбата ни, ние го разрушаваме чрез кръвта на Божието агне и чрез огъня на Светия Дух, чрез силата на Божието Слово. Всяка отрова, змийска, скорпионска, ние отхвърляме и заповяваме да напусне домът ни, не приеме отровата и в името на Исус, чрез кръвта на Исуса, обесилваме всяка сатанинска отрова. Хвърляме в огъня змии, скорпиони и техните яйца. Хвърляме в огъня гнездата на змиите и на скорпионите заедно с яйцата им, както Павел хвърли змията в огъня. Изсушаваме всяко семе и корен на чародейство срещу нас. Изгонваме всеки зъл чужденец от нас и домът ни. Лешояди, пиявици, паразити в името на Исуса, огън. Наследствено робство, огън. Домашни идоли, огън. Сатанински инжекции в кръвта ни, огън. Между другото, като взимат кръв, ако по болниците, ако е била използвана кръвта за чародейства, ние разрушаваме всяко чародейство, което е направено с нашата кръв. Кажи ги, разрушавам всяко чародейство, което е направено с моята кръв и кръвта на семейството ми.
Всяко такова чародейство го разрушавам в името на Исус Христос и чрез кръвта на Божието агне. Кошмари и нощни ужаси да бъдат разрушени. Боже, изпрати Твоите ангели. Всеки зъл цикъл в дома ми да бъде разрушен в името на Исус. Връзвам, парализирам и арестувам всяка сила на тъмнината и извиквам освобождение чрез огън. Разрушителна съдба и бъдеще, арестуван, вързан и изгонен в името на Исус. Всяко нещо, което ни принадлежи, а врагът е арестувал, да бъде освободено. Арестувано развитие, да бъде освободено. Арестуван духовен живот, да бъде освободен. Арестувано семейство, арестувани деца, арестувано бъдеще, арестувана съдба. Всичко това да бъде освободено в името на Исус. Атакуваме тия зли сили и основи в живота ни чрез кръвта на Исус, огъня на Светия Дух и името на Господа Исуса Христа. Арба габала фурра бабабала тефирибика, рабабала тефирибика, рабабала тефирибика. Шибика небесни татко, в името на Господ Исус Христос, Синът на Бога, чрез кръвта на Божието агне и огъня на Святия Дух, Господи, изпрати ангелите си да воюват за нас, да ни бранят и да ни служат. И всеки агент на тъмнината, воюваш срещу нас, дума ни и служението ни, да бъде изобличение, да се покае. Всички дела и планове, стратегии, клопки, примки, клюки, клевети на агента на Сатана срещу нас, думат служението ни да бъдат изобличени и разрушени в името на Исус. Всеки съвет, група и организация от агенти на врага, воюващи срещу нас, дума и служението ни, да бъдат изобличени, разрушени и разпръснати. Значи зъл съвет да се разпръсне. Зли организации и групировки се разпръснат. Агенти на Сатана да се разпръснат в мощното име на Исус. Всички изговорени или написани зли думи, лъжи, клевети на агенти на Сатана, плътски вярващи, светски хора срещу нас, служението и думът ни да бъдат изобличени, разрушени и унищожени от огъня на Светия Дух. Всички действия, ритуали, церемонии, жертвоприношения, завети, насочени срещу нас, дома и служението ни, да бъдат изобличени, разрушени и унищожени в името на Исус. Арба кабала бара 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 пефирибика. Получавате, между другото, получавате чудеса в момента. Приемайте ги, дори да не съм ви споменал името. Приемайте ги. Без да съм ви споменал името, приемайте, молете се. Чудеса стават в момента в духа, разрушават се крепости. Ритуали да бъдат разрушени, церемонии да бъдат разрушени в името на Исус. Предмети, използвани като точка на контакт или проводник на демонична сила към нас, да бъдат унищожени чрез огънят на Святия Дух. Огън! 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 Всички оръжия, използвани от врага срещу нас, да бъдат унищожени чрез огън. Господ е огън бояжащ, да бъдат унищожени чрез меча на духа, чрез чука на Божието Слово, чрез огъня на Святия Дух, в името на Исус. Оръжия на врага, бъдете унищожени. Ние прощаваме на всеки човек, в името на Господ Исус Христос, Сина на Бога, чрез кръвта на Божието агне и огъня на Светия Дух. И ти благодарим, Небесни Отче. Тербе кабала бара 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 бара. Нека сега да се молим за защита на дома. Небесни Татко, в името на Господ Исус Христос, Сина на Бога, моля те за протекция и защита на домът и имота ми. В името на Господ Исус Христос, Сина на Бога, прилагам кръвта на Божието агне по границите и върху цялата площ на дома и имота ми.
постави ограда от кръвта на Исус. Постави ограда от огъня на Светия Дух. Постави ограда от огнени коней и колесници. Ангелски легиони, о, всемогъщи Божие! И нека да бъдат разрушени всички сатанински претенции към нас. Всеки зъл договор и завет да бъде разрушен. Да бъде разрушено всяко зло скривалище и заповядваме на всеки демон и зъл аген вън от думът ни. Всичко, което е дошло в дома ни или планира да дойде и да открадне, разруши и убие, ние го връзваме, арестуваме и изгонваме сега и завинаги в името на Господ Исус Христос и заповядаме да иде в бездната. В името на Господ Исус Христос се молим. Благодарим ти, Боже. Арба кабала бара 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 тифири бикала баба тифири бикала баба тифири бикала баба ти. Арба кабала фур баба тифири бикаши. Благодарим ти, скъпи Боже. Отдаваме ти славата и хвалата. Халелуя. Халелуя. Тура баба тифири бикала баба на фур баба тифири бика. Шикара, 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 тикара, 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 тикара. И ние те молим, Господи, ти да изпратиш твоите небесни сили. Ти да изпратиш твоите небесни сили върху нас и думът ни. В името на Господ Исус Христос, Божият Син, отключвам и отварям всяка порта и врата и прозорец в живота ми и в семейството ми за Божието Слово, за кръвта на Исуса, за Святия Дух. Още един път. Отключвам, отварям всяка порта, врата, прозорец в живота ми за Божието Слово, семейството ми за кръвта на Исус, в служението ми за Святия Дух, пълен достъп. Отключвам и отварям вратата на сърцето си и на ума си, и на духа, и на душата, и на емоциите, волята, в името на Исус. Отварям се за Святи Дух, ела Святи Душ. Отварям вратата на моето тяло, на кръвта ми, на дома ми, семейството, децата, потомството, родителите. Отварям вратата на служението в мощното име на Исус Христос. Отключвам и отварям всяка порта, врата и прозорец в живота ми за Божието Слово, за кръвта на Исуса и името на Исуса и за Святия Божий Дух. Отварям вратата за Божието Царство. Да дойде Твоето Царство и да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Арба кабала бара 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 тефири бика ла баба тефири бика. Шикара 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 тикара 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 ти. Слава на Тебе, Исус. Кала баба ба шика пала форма бара те. Тербе ка пала форма мара тефири бика. Сега в името на Исус, Святи Боже, искам да бъда изпълнен със Святия Дух и със плода на Духа. Изпълвай ме с Духът на вяра. Изпълвай дума ми с дух на вяра. Нека кажем, Господи, изпълвай духът ми. Изпълвай думът ми с дух на вяра. Дух на вяра е лава в дума ни. Надежда, любов. Искам вяра, надежда и любов в мен и дума ми. Искам радост, мир и дълготърпение в дума ми. Искам благост, милост и милосърдие в сърцето ми и в дума ми. Искам вярност, кротост и себеобуздание в мен, сърцето ми и в дума ми.
всяка барикада, всяка бариера, която пречи на Святия Дух да ме изпълва и на плода на Духа да ме изпълва, нека да падне в името на Исус. Блокаж да бъде разрушен, бариери на злото да бъдат разрушени и нека Святия Дух да ни изпълва нас и думът ни, да изпълва децата, молете се, в името на Исуса Христа. Халелуя! Изпълвай ме, Господи, с Духът си, с Духът си, изпълвай ме с Духа си, изпълвай дума ми с Духа си, на вяра, надежда, любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милост, милосърдие, вярност, кротост, себеобуздание в мощното име на Исуса Христа от Назарет. Сега те молим, Господи, за дарбите на Святия Дух. Изпълвай ни с дарбите на Духа и нека те да се проявяват чрез нас. Дай ми купнеш за дарбите. Дай ми проявлението на Духа за обща полза според Божията воля. Дай ми дарби на сила, откровение и мъдрост, за да те прославя. Моля те за възкресенската сила на живота да действа чрез мен. Учи ме и помогни ми да оперирам в дарбите. Дай ми дарба вяра, за да местя планини, изцелителни дарби, за да изцелявам болести, чудеса, за да върша велики дела, слово на мъдрост, слово на знание, пророкуване, разпознаване на духовете, езици, тълкуване на езици, в името на Исус Божият Син се моля. Духовните дарби да се проявяват чрез мен. Аз се моля, Господи, в името на Исус, нека Твоите ангели да намерят място, както птиците. Птиците се подслоняват по клоните. Така нека Твоите ангели да се подслонят и да имат място в дома ми и в служението ми в името на Исус. Нека птиците небесни да се подслонят по клоните в името на Исус. Нека птиците небесни, ангелите да се подслонят под поклоните на семейното ни дърво в името на Исуса Христа. Харба капала фурба барате фереве кара бабалате. Шикара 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 текара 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 текара. Изпрати ни, Господи, дух на благодат, милост и мир в името на Исус. Апостол Павел каза благодат, милост и мир на вас. Благодат, милост и мир. Изпрати ни дух на благодат, милост и мир в името на Исус. Арба кабала фурра бабати фирибика, раба бабала фурра бабати фирибика. Арба кабала фурра бабати фирибика, раба бабала фурра бабати фирибика. Ала бабаши караба бала фурра бабати фирибика. О, Святи Дух, ние се нуждаем от Тебе. Ти си Господ Бог. Ти си Господ Бог наравно с Отца и с Сина. И те молим да действаш. Действай в живота ни. Действай в служението ни. Движи се. Движи се. Ние каним Святия Дух. Алла бака баба баба тифири бика. Шикара баба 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 тифири бика. Раба бала фурра баба тифири бика. В името на Исус. Слава, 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 слава. Слава на Исуса. Слава на Исуса, караба бабате фериби, караба бала форба барате. Господи, изгради нашите крепости. Изгради нашите крепости.
в името на Исус Христос. В името на Исус Христос, всяка крепост в живота и семейството ми, която Сатана е разрушил, да бъде възстановена. Всяка крепост на Бога в живота ми да бъде възстановена. В името на Исус, крепостта на Божието Слово, е това, трябва да направим молитва от това нещо. Крепости от Бога. Крепостта на Божието Слово да се възстанови в дома ми. Кажи, крепостта на Божието Слово да бъде възстановена в дома ми в името на Исус. Крепостта на името на Исус да бъде възстановена в дома ми. Крепостта на Божието помазание да бъде възстановена в дома ми. Крепостта на святостта да бъде възстановена в дома ми. Крепостта на истината да бъде възстановена в дома ми. Крепостта на вярата да бъде възстановена в дома ми. Крепостта на любовта и надеждата да бъдат възстановени в дома ми. Крепостта на Божията власт и сила да бъде възстановена в дома ми. Крепостта на Божието царство да бъде възстановена в дома ми. В името на Исус, Христовият трон да бъде възстановен в моя дом. Извикваме Христовият трон в дома ми. И Мими, ти си съгласна. Христовият трон в дома ми. И в името на Исус, името Господно в дома ни. Арба кабалате, Божието Слово да се установи в дома ни. Стените на себеобоздание да бъдат възстановени. На мястото на гняв, стените на себеобоздание да бъдат възстановени в дома ни. Единството да бъде възстановено в дома ни, кажи. Единството да бъде възстановено в дома ни. Мирът и любовта да бъдат възстановени в дома ни. Радостта да бъде възстановена в дома ни. Да бъдем едно в името на Исус. Да бъдем едно. Да бъдем едно. Да бъдем едно. Благодарим ти, Господи. Шикара баба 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 тефири бика, раба баба фурра баба тефири бика, раба баба тефири бика. Шикара, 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 тикара, тикара, тикара. Вечният живот в дома ми. Изобилният живот в дома ми. Извикваме в името на Исус. Арба капала фуру баба тефири бика. Откровението в дома ни. Откровение, божествено откровение. Присъствието на Святия Дух и Господство на Святия Дух в дома ни. В името на Исус. Пробив, победа, освобождение в името на Исус. Тербека бала бара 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 тефиребека раба бала тефиребека. В името на Исус планините от тъмнина да се хвърлят, да се вдигнат и да се хвърлят в морето. Всяка планина от тъмнина срещу нас хвърли се в морето. Да се стопят като восък пред присъствието и огъня на Светия Дух. Да се стопят като восък всички планини от тъмнината. Ние извикваме огъня на Светия Дух. Извикваме присъствието на Светия Дух да бъде постоянно с нас. В името на Исуса Христа от Назарет. Тора баба вълте фирибика, раба бала те фирибика. Шикара, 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 тикара, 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 Божията крепост искаме. Божиите стени да бъдат изградени около нас. Господи, изгради Твоите стени и огради около нас в името на Исус. Господи, изгради Твоите стени и огради около семейството и служението ни в името на Исус. Нека да има
стените на името на Исус. Името Господно е яка крепост. Праведният прибяг в него е в безопасност. Изгради оградата от кръвта на Божието агне около дома ни. Изгради оградата от огъня на Святия Дух, както казва Господ. Аз ще бъда ограда около тях и славата всред тях. Боже, бъди оградата около нас, огнена ограда около нас. Да, това в пророците беше. Господи, бъди огнена ограда около нас и славата в нас. О, слава на Тебе, Господи! Прекрасен стих. Ако някой може да го намери сега стиха, някой от малките пророци беше това. Аз ще бъда. Първа глава, някъде към третия стих. Аз ще бъда огнена ограда около вас и славата в сред вас. Славата в сред вас. В името на Исус Христос. Боже, ти бъди огнената ограда около нас и Божията слава сред нас. В името на Исуса Христа. Ние се молим и благодарим за това. Турба габарате, фербе габала, фурба барате, шикара, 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 шикарате, фербе габала, фурра бабате, фербека, шикала ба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 бabab огнена ограда около нас и славата на Бога сред нас. И ти благодарим, Господи. Тукара, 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 бабала, фурра, бабала, тефиребека, бабала, те, шикара, ла, фурра, бабала, тефиребека, теребека, ла, баба, шикара, бабала, тефиребека, ала, баба, тефиребека, арбека, пала, фурба, бабала, те, капала, шебека, бабала, фурма, бабала, теферме, бабала, теферме, капала, фурма, бабала, те, шикара, бабала, фурма, бабала, теферме, бабала, теферебека, шембека, бабала, фурма, бабала, тефиребека, шикара, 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 текара, текара, те. Тук една сестра пише, че преди две седмици, като гледала предаването на живо и съм се молил, започнал да се смее без причина. Вика, така не съм се смял доста време. От какво е това? И това е от Святия Дух. Дава ти радост. Слава на Бога. Радостта на Святия Дух. Радостта на Господа е нашата сила. Нека да искаме радост. Радост, радост непрестанна, нек сме радостни сега, тази светлина въжена не угасва никога. Шикара баба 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 те фербека, шикара баба фала баба те фербека пала форба барате, ала баба те фербека, тикара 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 те, шебека пала форба барате, тикара баба ла форба барате фербека, шикара шикара тикара те. Ала бабарате фиребика. Тебика пала форба барате. В името на Исус. Шикара. Воля бабате фиребика. В името на Исус. Ние искаме. Чакай да видим дали не мога да намеря този стих. Много ми хареса този стих. А? В началото. Това е един от малките пророци. Един от малките пророци. Наум ли е там? Кой беше някой от тези малки? Така, арба капала форма барате, фирма капалате. Капала форма барате. Шебе капала пара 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 пара. Не з, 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 какво е това? Зекарая. Да не е Захария това, бе? Зекарая е Захария. 2.5. Защото аз, казва Господ, ще бъда огнена стена около него и ще бъда славата сред него. Йехова казва, ще бъда стена огнена, стена от огън около него, казва, около града, нали? И ще бъда славата сред него. Шикара, баба, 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 ба
Аз, казва Господ, ще бъда огнена стена около Него, около нас и славата сред нас. Бъди Господ Исус. Бъди Господ Исус. Точно така, Захария 2:5. Шикала бабара фарма марате фирме марате фирме кепалете фирме марате фирме марате. Шемпе капа бала фурма барате. Шикала бабала фурма бабате. Алелуя, благодарим ти, Исус. Благодарим ти. Благодарим ти, Исус. Слава на Тебе. Тебе ка капала форма барате. Шепе капала форма барате. Тебе капала форма барате. Тебе капала форма барате. Тикара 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 ти филибика. Шепе капала форма барате. Лама марате филибика. Капала шембе капала ти форма барате. Ето тук Стефка казва, като се молихте скоро на живо, Бог изцели лявото ми око. Слава на Бога! Виждате, че имат резултат молитвите. Може даже да ми пишеш едно свидетелство по-подробно какво стана. Пиши ми във Фейсбук, ако можеш. Капара, фурма марате, фирибе, калабабалте, фириме, капалате, фирме, марате, фирме, капалате. Кербабалате, фирибика. Тикара, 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 ти. Слава на Исуса! Слава на Исуса! Слава на Исуса! Халелуя! Добре! Капала форма барати фирибика. Продължаваме. Аз кажи. Мисля, че имам откровение за някой, който в момента се измъчва много и като че ли си мисля, че ако умре, де-факто ще има разрешение на въпроса, по този начин ще му олекне. Но това не, но смъртта не е изход. Просто това искам да ви кажа. И даже видях като нещо като видение беше, как този човек е гонен като една сърна, уплашена сърна. И тези, които го гонеха, бяха от неговите, от своите си. Но аз искам да окуража този човек с два стих от Библията. Не бой се, защото аз съм с тебе. Не се ужасявай, защото аз съм твой Бог. Ще те укрепя. Да, ще ти помогна. Да, ще те подкрепя с праведната си десница. Това е Исаия 41:10. И пак от Исаия още един стих. 30:15. Чрез завръщане и почивка ще се избавите в безмълвие и уверено ще бъде силата ви. Капара шебе, капала пара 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 ти фирме марате. Капала пара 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 ти фирибе, калабаба ти фирибе, слава на Бога! Нека сега в името на Исус да извикаме спасение за близките ни. Видяхте този прекрасен стих. Много хубав стих. Аз, казва Господ, ще бъда огнена стена около Него и ще бъда славата сред Него. Благодарим ти, Господи, и сега извикваме нашите близки, нашите роднини. Ги извикваме. Молете се за вашите близки и роднини, ги извикваме от тъмнина, светлина. Стани ти, който спиш, възкръсни от мъртвите и ще те осияе Христос. В името на Исус заповядваме на нашите близки и роднини, заповядваме на нашите любими хора, на нашето семейство. Излез от тъмнината, стани от тъмнината. Шикара баба бала фурба барате фирме капарате фирме капала фурма. В името на Исус. В името на Исус, възкръсни, възкръсни, оживей, възкръсни в името на Исус, оживей, възкръсни в името на Исус.
Извикваме живот. Извикваме живот. Извикваме, ето, тези, които имате болни в къщи, заповядай на болния, излез от болестта. Излез от клетките на смъртта. Излез от клетките на болестта. В името на Исуса искам да ви покажа един стих, който се намира в притчи. Един стих, който се намира в притчи, 7 глава, трябва да е последния стих. Говори тук за блудницата, 26 стих, защото мнозина е направила да паднат ранени и силни са всички убити от нея. Думът и е път към ада и води надолу към клетките на смъртта. Сега в името на Исус всеки един близък, който е на път към ада или е в клетките на смъртта, ние призоваваме мощното и свято име на Исус Христос. Призови мощното и свято име на Господ Исус Христос. Призоваваме святата кръв на Исуса Христа. Призоваваме огънят на Светия Дух. Господи, протегни се към нашите близки. Господи, протегни се към нашите любими хора. Господи, протегни се към нашето семейство. И спаси всеки един от пътя на ада. Искаме спасение от пътя към ада. Спасение от пътя към ада. В името на Исус искаме спасение от пътя към ада. Спасение от блудницата. Спасение от пътя към ада. И освобождение от клетките на смъртта. Освобождение от килиите на смъртта. Нека килиите, клетките на смъртта да се разбият в името на Исус. Нека килиите, клетките на смъртта да се разбият. Нека килиите и клетките на болестта да се разбият в името на Исус. И заповядваме. Кажи, заповядвам. Заповядвам ти, излез от клетките на смъртта. Заповядвам ти, излез от килиите на смъртта. Заповядвам ти, излез от затвора на болестите. Заповядвам ти, върни се от пътя към ада. В името на Исус извикваме истинския път Исус Христос. Извикваме истинския път Исус Христос. Извикваме истинския освободител Исус Христос да спаси нашите близки и да ги обърне в мощното име на Исуса Христа. Благодарим ти, Господи, за освобождение. Така, ето тук 23 стих. Докато стрела прониза дроба му, както птица бърза към примката, без да знае, че това е против живота й. В името на Исус Христос, всяка стрела, която е насочена против семейството ни, кажи, всяка стрела, всяка вражеска стрела, всяка отровна стрела, насочена против семейството ни, в името на Исус, огън върху нея, огън, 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 всяка сатанинска стрела да бъде изгорена и унищожена в името на Исус Христос. Всяка стрела, която е пронизала дума ми, всяка стрела, която е пронизала децата, в името на Исус ние изваждаме и изхвърляме в огъня всяка една вражеска стрела в мощното име на Исус Христос. Възстановяване и изцеление извикваме. В името на Исус всяка примка, поставена против живота ни, да бъде разсечена, всяка примка и яма поставена, да бъде разсечена в мощното име на Исус. Заповядваме, както птиците се освобождават в името на Исус, заповядваме душата, бъди освободена, душата, бъди изцелена, душата, бъди свободна и спасена. Тялото да бъде освободено, тялото да бъде изцелено, тялото да бъде възстановено. Трупът да бъде освободен. Душата да бъде освободена. Тялото да бъде освободено. В името на Господа Исуса Христа от Назарет. Ние ти благодарим, Господи. Кара бабавате феребека. Шепека лабавате феребека. Арбака бала бара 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 бара
шикара, шикара, тикара, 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 бабара, форма, барате, ферма, капалате, ферма, марате, ферма, шикала, шукала, бабарате, шемпе, капала, бара, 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 те, филипика. Благодарим ти, Исусе, отдаваме ти славата и хвалата. Халелуя! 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 Нека сега да поискаме Господ да ни изпраща ангели. Ангели, служебни ангели, които да ни слугуват. Изпращай ни, Господи, служебни ангели, които да ни слугуват и денем, и нощем. Служебни ангели, които да ни пазят по пътищата. Охрана, небесна охрана ни дай. Войнстващи ангели, които да воюват. Ангели, пазители, охранители, които да ни охраняват в името на Исус. И ангели, служители, които да ни служат. Молим те в името на Исус да ни изпращаш и откровение. Откровение. Откровение, както си изпращал, ангел Гавриил да носи откровение, изпращени на нас. Както си изпращал ангел до Йоан Богослов, изпрати и ти, както си изпратил в откровение на Йоан, ангела да донесе до него откровението, изпращай ни, Господи, Твоето откровение в името на Исус Христос от Назарет. Благодарим ти, въоръжи ни с Твоята сила. Въоръжи ни с Твоята сила. Въоръжи ни с Твоята сила. Ние приемаме ангелска защита. Ние приемаме, аз приемам ангелска защита за семейството ми. Приемам ангелска охрана за семейството ми. Приемам ангелското служение за семейството и служението ми. Приемам ангелската войска да воюва за наш, в нашите битки в името на Исус. Тази колосална война, в която участваме, приемаме, Господи. Приемаме откровението, което пращаш. Благодарим ти за Святия Дух и нека Той да ни изпълва и да владее в нас. Святи Дух, ти си Господ на моето тяло. Моето тяло е Твой храм. Господарувай в духа ми, в душата ми, в тялото ми. В името на Исуса. Благодарим ти, Боже. Отдаваме слава и хвала. Арба кабала фурра баба бати фирибика. Шикала, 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 шикала. Арба кабала фурба барати. Нека да благодарим на Бога, да му дадем славата и хвалата, да му благодарим за победата, да изповядаме победата, да му дадем славата. Исус е Господ, Исус е нашия Господ, Исус е нашия Цар, Исус е нашия Господ. Освободи Твоите сили, освободи Твоите сили, изпрати Твоите сили, изпращай Твоите сили. В името на Исуса Христа от Назарет се моля. Ние ти благодарим и ти отдаваме слава и хвала. Велики и славни Боже, халелуя. Мими ти, готова ли си с тая песен? Да, аз ще изпя. Аз изпя. Изпя ли? Нищо, дай, аз искам да изпея сега. Български? Не, на английски ще изпея. There is power, нали? Да. Power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. I command you, Satan, in the name of the Lord, to pick up your weapons and flee. For the Lord has given me authority to walk over thee. Заповядвам ти, Сатана, в името на Христа, да се махнеш от тук веднага. Господ ми е дал да имам власт над теб,
в името на Исуса Христа. Има сила, чудотворна мощ, в кръвта на Христа, на Христа. Има сила, чудотворна мощ, в кръвта свята на Агнеца. Слава на Бога! Благословение, благодат и мир да бъдат върху всички вас в името на Исуса Христа. Амин. Амин.